вече са приглушени светлините, стана много еротическо, не съм сигурен, че това беше целения ефект, но благодаря. Аз съм Любо, радвам се да видя толкова много хора в The Steps днес. Както виждате, за първи път тестваме малко по-различно време. Надявам се да ви хареса, имат светлини и неща, малко по-джугър-джагъра. Благодаря на нашите съответно домакини от Десепс за предоставянето на тази доста яка зала. Днес, както надявам се вече всички знаете, ще си говорим за мозък. The Mighty Brain. И това чува ли се добре всъщност? Вече не ми пищи в ушите, което някакси е много по-различно от преди маничко. Много по-приятно го усещах. Някакси такъв, някакъв лек метал се случва. Днес ще си говорим за мозък, The Mighty Brain. Сега, въпреки серия доказателства в коментарите във Facebook, той наистина е най-впечатляващо нещо, което може да намерим в средата в момента. Няма нещо, което е по-сложно от него. Няма някаква форма на модерна технология, която може да го нагледи. Ако си представиме, че мозъка е едно сборище около 100 милиарда неврони, които са свързани съответно по около един квинтилион, най-вероятно, начина, N на брой връзки, съответно, които са свързани. Бързо ни става ясно, че това не е компютър. Това не е не само компютър, това не е окрупнението от компютри и съответно телефони, които в момента са свързани посредством международната телекомуникационна мрежа. То е нещо доста по-различно. И колкото се опитаме да го наглеждаваме, толкова ни става по-ясно, че нали, аналогите не са ни перфектни. Сега, примерно, преди столетия можехме да кажем, мозъка е нещо сходно на часовник. Нали, този толкова фин часовник и така нататък. По време на индустриалната революция може да кажем, че примерно мозъка е нещо сходно на някаква пневматична машина и така нататък. Тоест, намираме си N на брой начини, по които ние се опитаме да го нагледим. Опитаме се да го рамкираме и да му сложим някакво описание, което да има някаква логика за нас. Ние искаме да кажем, че цялата съвкупност е това едно нещо. Да, не работи. Тия аналогии очевидно не работят. Начинът, по който ние ще опитаме да подходим към мозъка, и това направихме в рамките на нашия месец на мозъка, още известен като месец март, е да се опитаме да... Те нещо като в този вис, не знам, нали го знаете, със слона. Как изяжда слон? Как? Точно така, хапка по хапка. И ние се опитваме точно съвсем мъничко, по-мъничко да захождаме към тази огромна тема, защото нямаме добра теория за целия мозък все още. През изминалия месец говорихме за съзнание, говорихме за памет, говорихме за невроинтерфейси, с които може да контролираме примерно различни неща. А пък днес сме заходили към три други теми. Днес ще си говорим за сън, ще си говорим също така за биофидбек, както и за невропластичността на мозъка, както и се надявам да си говорим за някакво количество неврохирургия. Нямам търпение да виждам разрези на мозъци, това ми е любимо, особено в тази част на деня. Преди да пристъпим към първия ни лектор, искам да ви рамкирам малко събитието, да се представите как ще изглежда то днес. Имаме 30-минутни сегменти с всеки един от нашите лектори. След тези 30-минутни сегменти имате по 10 минути почивка, така че да станете, да се почувствате хора, да си купите алкохол. Нали? След това се върнете обратно в вашата оригинална форма, нали, така, събрани, да гледате отново следващата ни проява. След всяка една от тези презентации, съответно, ще, освен почивката, накрая ще направим и дискусионен панел. По време на дискусионния панел пък имаме опция всеки един от вас да задава въпроси, както виждате тук на екрана. Сайта е sli.do, т.е. по време на лекциите или след лекциите, или в почивките, или докато сте в туалетната, може да задавате въпросите, които са ви дошли в този момент на вдъхновение. Не знам дали се търпи цялото това нещо, което говоря в момента, но се надявам да го измислите по някакъв начин в рамките на събитието. На първо време ще седнем с нашия специалист на тема сън. Сега, надявам се да не се опитам да вкарам някакви по-политически шеги, примерно тип внимавайте с питиятата си, да не ви закарат във вечен сън, сега са дисидент в Русия и подобни глупости.
Да, тях ще ги скипна изцяло. Но първият ни лектор е доктор Иван Греченлиев. Тъй като аз съм ужасен с запаметяване на нещата, ще ме извините, ще прочета. Той съответно е завършил медицина в Медицинския университет, специализира детска психиатрия и понастоящем работи в Александровска болница в клиниката по психиатрия. Може би оттам го познавам. Дами и господа, доктор Иван Греченлиев. Къде си, Иване? Как си, Иване? Освен, че както установихме с технически екип, говориш тихо, имаш ли какво поне да споделиш с нас днеска? Това беше. Аз имам един такъв малко по-тъп въпрос. В смисъл, искам да започвам малко по-отдалече, и то може би еволюционен въпрос. Защо по дяволите трябва да спим? В смисъл, това звучи като може би най-тъпата идея, която еволюцията е измислила. В смисъл, аз стоя, надявам се, не само аз, нали, в полубезсъзнание, нали, в тая част на деня, в която моите естествени хищници, не знам кои са точно моите естествени хищници, но да кажем, нали, естествените хищници в саваната, нали, точно това чакат. Нали, да има някакъв бастун, който е легнал, заспал и съответно да му скочат на главата и да се е случило някакъв ужас. Защо? Мисля, колко ценен по дяволите е съня, така че ние съответно да рискуваме толкова много заради него. Хора с бастуни, колкото и някой друг се близък може да те спиш, изглежда като наистина нещо, което е нелогично, но всъщност е едно от най-логичните неща, което е цялото дяволите. Ето резолюцията копира в общия случай дивините, които най-правилно си разпределят ресурсите. Съня в това отношение е безценен. Общо взето на повечето биологични видове им се иска да може да 24 часа да правят това, което правят, чрез движение, чрез активност. Но истината е, че ресурсите на всеки един биологичен вид са ограничени. И се изисква един период от време, в който те могат да бъдат възстановявани. Този период е съня. Практически всички биологични видове има едно състояние на изменено съзнание, особено при нас хората, това се проявява по този начин, с промяна в нивото на съзнанието, с промяна в способността да се реагира към външни стимули. На пръв поглед изглеждащо застрашаващо собственото ни здраве, но всъщност, този период, в който ние не извършваме никаква активност, дава възможност на мозъка да рекалибрира. Създава нещо като мини бюджет. Ние през деня сме натрупали нутриенти, неща, които са ни необходими, за да извършваме повечето дейности. И също така сме генерирали страшно много отпадни продукти. Буклук в кавички. Това нещо трябва да се бюджетира. Трябва да се види какво нещо като от нутриентите е важно и трябва да се изразходва веднага или може да изчака за утре и трябва да бъде използвано утре. Каква част от отпадните продукти са опасни още сега, тук и сега, или могат да преминат за бъбреците и черния дроб утре. Тоест, тук говорим на цялата система. Не е само прямо отпадни продукти, които са в рамките на мозъка и така нататък. Това ти калибрира абсолютно цялото тяло. Абсолютно. Всъщност тук идват и повечето връзки на съня с останалите аспекти на здравето ни. Отпадни продукти, например, освен в мозъка, които трябва да бъдат изхвърлени и той да може да функционира правилно до другия ден, отпадни продукти има и от процесите на имунната система. Ако те не бъдат отстранени по адекватен начин, това води до една предразположеност, по-лесна предразположеност към инфекциозни процеси. Така човек може да се разболява по-лесно. Отпадни продукти има и чисто и просто при метаболитните ни процеси. Това отношението на съня с апетита, например. Тясна връзка с напълняването е сънната депривация. Лишаването от сън е един от по-красноречивите научни резултати. Точно след сънна депривация тенденцията към покачване на тегло. Добре, мисля, ти каза, че нали, изпадаме в нещо като безсъзнание. А рано това безсъзнание ли? Мисъл, какво представлява всъщност състоянието на сън? Мисъл, същото ли е като, примерно, да, не знам, пада ти нещо тежко на главата и си, нали, не знам какво се случва. Нали? Също е като, примерно, да отидеш за някаква планова операция и ти сложат анестезия. Тези състояния сходни ли са изобщо дори? Сега, когато се каже сън, обикновено възникват в повечето хора, нали, представите им конотацията за пасивност. Сън е едно пасивно състояние. Нищо не се случва тогава. Действителност не е така. То е променено ниво на съзнание, което е в различните му фази. Тук даже мога да помоля за слайда, който е архитектура на съня. Малко да почнем да разглеждаме какво представлява като структура. В различните му фази има различна активност мозък. Включително в една от по
така подчертаните фази, REM фазата, активността на мозъка е много сходна до тази, когато човек е буден. Даже понякога по-висока от тази, която човек е буден. Особено някои хора. Но във всеки случай, тук виждаме един типичен така, процес от цикли, които представляват един 7-8 часов сън. 7-8 часов сън. Например, да. Кой спи 7-8 часа? В днешно време почти никой, особено не е лекарите. Но във всеки случай това, което виждаме е да малко да го опростим. Първо виждаме няколко фази на не-рем сън. Най-общо казано, съня се дали на рем и не-рем. Като рем идва, то английско съкръщение от Rapid Eye Movement, бързо движение на очните ябълки, което е характерно за рем фазата. Доста драматично изглежда, признавам си. Преди него пък са не-рем фазите, които са с подстепенно задълбочаване на съня. До достигане на N3, N4, различно е, някои хора го разделят на две последната фаза. А кои са тия фази? Смисъл, ти окей, казваш REM и тук има някакви просто 4 стейджа. Точно така. Които няма значение. Щом не са REM, те не заслужават име. А, не, имат си. N1, N2, N3. Много гениални имена. Да, гениални имена. Така, това, което се случва всъщност по време на тези фази е преминаването последователно една в друга с задълбочаване на съня. Все по-трудно и по-трудно става да бъде събуден човек, колкото по-надолу слиза. И тогава изведнъж влизаме в REM фаза. Тя завършва това движение от N1, N2, N3. Всеки цикъл след това завършва с REM фаза, след като всъщност бъде преминато доста често в обратния ред към REM фазата. И тогава се случва това движение на очните ябълки, което доста драстично изглежда. Защо го има това движение на очите? Какво се случва? Дебнем ли? Гледаме нещо? По време на REM фазата, обикновено фазата, която свързваме с сънуването. И понеже много от областите, които участват по време на сънуването, имат асоциативни връзки и чисто и пространствено сходство, близост до центъра, който процесира зрителната информация, някак си еволюционно е останало така, че човек все едно да участва по-активно в сънищата си. Даже всъщност има така серия от колекция от заболявания, които общо са известни като REM фазово поведение, разстройство с REM фазово поведение, когато човек по-бурно изживява сънищата си. Това може да даде външно въздействие и да застраши понякога живота му даже. То е само в рамките на REM фазата сънуваме практически. Сега, сънуване има и в не-REM фазите. Като може би едно от по-интересните неща, което тук може да се отбележи, е, че кошмарите, които практически всички сме имали, повече от хора сме имали, се случват в REM фазата. В не-REM фазата има едно друго, много тясно свързано с кошмарите така, за събития, което обаче е различно и то е всъщност нощните страхове. То обикновено е в детска възраст. Нощните страхове са с така много интензивно изживяване на сънища, с изпотяване, с сърцебиене, с човек се изглежда все едно, като се събуди, все едно е в будно състояние, но всъщност продължава да сънува. И този човек всъщност не е контактен и не може да каже къде се намира, какво се случва. Той все още е в съня си, така да се каже. Това състояние може да трае от 1 до 10 минути. Обикновено също изглежда доста драстично. Тоест, така като сън на парализа, не е ли? Не точно. Сънната парализа е доста по-обездвижено състояние, както си е в името подсказа, докато нощните страхове или парвост, ноктурност, защото ако не въведем латински, е красиво, няма да е стилно. Парвост, ноктурност. Парвост, ноктурност звучи по-. Ако някога имам дед метал банда, ще се казва парвост, ноктурност. Хубаво. Или REM фаза. Аз предполагам да е REM фаза. Любо и REM фазите. Как го звучи? Не, смесен с те, макар че доста яко всъщност. Добре, всъщност. Заспивам аз оптимално, по някое време почва там някакви фази да се въртят, влизам в REM фаза, нали, почвам да сънувам, нали, след това влизам в другите фази, след това пак REM фаза, пак сънувам. Не винаги сънувам? Не винаги се сънува. Обикновено е една от целите на сънищата и да започнем, ако да говорим за как съня всъщност повлиява животите ни, една от ценните неща на сънищата е емоционалната регулация. Това е интересно, защото по време на сън обикновено изживяваме по-често, отколкото не, по-стресови ситуации. Интересното обаче, че ние хем ги изживяваме, защото ги виждаме доста детайлно, доста така зрително, освобождават хормоните, които са на самата стресова реакция. Както и невротрансмитерите, които по принцип, ако, например, тебе те подгони тигър в истинския живот или вълк, доста се стресираш, предполагам.
Как ме гледаш, стресираме? Затова за малко се... Всъщност, да, сега имам съмнение. Но във всеки случай, ако сънуваш, че те гони вълк или тигър, си окей. И няма да предизвика стресова реакция. Това позволява на мозъка ти да изхвърля негативни стимули, което всъщност повишава емоционалната ти регулация след това през деня. Защото иначе ще имаш постоянно повишен на чувствителност към негативното. Имаме заболявания в така психиатричната нозология, които това е много характерно за тях. Например, при депресиите, една постоянна ниска самооценка, неутрални стимули се виждат като всъщност по-заплашителни или по-страшни или негативни, отколкото са в действителност. Тук можем, например, слайда Sleep Salience да пуснем, където точно това е проучено. Хора след sleep deprivation, сън на депривация или лишаване от сън, интерпретират неутрални стимули като по-заплашителни, отколкото всъщност са, или по-негативни. Това е едно много важно звено, което съня изпълнява, връзката му с емоционалната регулация. Тук виждаме един от най-важните мозъчни структури, амигдалата, да прави това. Тя е свръхреактивна, когато човек се изкъси по някакъв начин съня или се лиши напълно от сън. По принцип, обикновено мозъка има спирачка на амигдалата, която идва от друга част на мозъка, която е префронталния кортекс. Да, само секунда те върна, защото ти вече влезе в амигдалата, мен ми е още много интересно за сънищата. Да. Що не ги помня, бе? А. Нищо не помня. Мисля, нито, заклявам се, може би от години не си помня нито един сън. Ле-ле. Възможно ли да не сънувам изобщо? По принцип това е рядко състояние, човек да не може въобще да няма сънища. Това не е нещо, което е наблюдавано при много хора, макар да съществува. Не е напълно още ясно защо помним и защо не помним сънища. Най-вероятното обяснение за жалост е най-скучното. Че просто страничен ефект на просто механизмите, които отговарят за това нещо, и мозъка няма цел да ги помним или не. То просто се случва. Тоест не е толкова целенасочено нещо, отколкото да не е с такава практическа стойност. Няма полза да ги помниш. Съжалявам. Ебати. Аз нямам други въпроси, аз ще си ходя. Смисъл, по мен това не беше най-интересното от там нататък. Но задаваш друг въпрос, който е интересен. За паметта. Тъй като емоционална регулация и памет са свързани точно през съня. Памет обикновено е нещо, което ние свързваме с точно запаметяване. Някакви факти. Столицата на Бутан, последния президент на Русия. Той по случайност и предпоследния, и предпредпоследния. Но във всеки случай всъщност паметта е нещо, което е много по-ценно, защото обикновено паметта е емоционално заредена. По-голямата част от паметта е с наши преживявания, наши случки, наши събития, нещо, към което ние не сме малко или много неутрални. Това е много важно, защото по време на сън точно така мозъка подбира кои споменови, кои паметови трасета да останат в процес, който се казва паметова консолидация, да се заздравят връзките върху тези спомени и кои са и релевантни, могат да отпаднат. Тук амигдалата пак играе много важна роля, защото тя е тази, която пищи, нали, това беше негативно, това беше позитивно. Тук важно също е съня да е така наречения добър, пълноценен сън, хигиена на съня, защото иначе амигдалата отново става свръхреактивна. И по време на НРМ фазата, например, когато има синхронизация на мозъка и той се оговаря кои спомени са важни, кои не, амигдалата по светка в това време, например, може да каже: всъщност, помниш, когато вчера на оная касиерка и каза добър ден, а потом беше 7 часа и всъщност беше по-месо да кажеш добър вечер, айде да си спомняме това цяла нощ. Който звучи, мозъкът ти не е много доволен, защото той се пробва да си мине през всичките фази, през всичките цикли на съня, да може да затрави релевантните спомени. Минава се през чеклист. Да. Но амигдалата ти е... Не, си спомняш за онзи път, когато ти донесоха храна, казах ти добър апетит и ти каза мерси подобно. Добре, да има. Какво тогава е добър сън обаче? Смисъл, тук примерно имаше описание sleep deprivation. Смисъл, за да имаш, нали, sleep deprivation, тая мога да кажем, че добрия сън е най-вероятно с някакво продължително спиме, да може да спиш по хикс часа на ден. А само това не е добър сън, да мога да спиме по примерно 7 часа на ден. Сега, във връзка с добрия сън има няколко мита. Те са, че общо взето човек има нужда от 8 часа сън, между 7 и 9, по-малките деца имат нужда от повече сън, човек когато става по-възрастен има все нужда от по-малко и по-малко сън. Истината е, че някои от тези данни са верни, но дори тогава са само средностатистически верни. Необходимостта от сън
т.е. продължителността, която ще означава, че на другия ден човек ще е с оптимално внимание, с оптимална емоционална регулация, без да има свръхреакция към негативно или позитивно и с без паметови нарушения, е индивидуално специфична. Отделните хора ще имат отделна нужда от сън. Включително с някои по-екстремни примери на хора, които са така известни в историята лидери, като Маргарет Танчер, Уинстън Чърчил, които са имали скъсена необходимост от сън. Ма как знаем това? Откъде знаем, че те са имали скъсена необходимост или, примерно, просто не са спали? Точно това е ключовата разлика между скъсен сън и скъсена необходимост от сън. Тоест, ти да спиш малко, да кажем 2-3-4 часа и след това да нямаш признаците, които са характерни за скъсяването на някои от фазите на, на сън. Тоест, от една гледна точка хигиеничният сън е равномерност във фазите, т.е. те да протичат по начин, тези цикли да не се нарушават като структура. От друга гледна точка да е достатъчно продължителен, да няма негативни последици. Повечето неща, които са в психиатрията като цяло, съня е само частен случай, е от гледна точка на това доколко човек функционира добре. Т.е. нищо не е стриктно нормално или абнормално само по себе си, колкото последствията му и колко човек може да функционира по начина Хикс. Добре, но това в такъв случай ние ограничаваме последствията до конкретно последствията, които са, нали, краткосрочни или средносрочни. Мисъл, теоретично не можем ли да кажем, че аз почвам от утре да спя по 4 часа. Всеки ден ще спя 4 часа. Окей съм. В смисъл, малко съм нервен, ама съм окей. В смисъл, няма не е ситуация. Нали, обаче след време това нещо може да води до някакво, може би, натрупване. Нали, има ли някакви послеефекти, които няма как да ги измериме текущо, обаче във времето просто ще ми щупат главата? С добрата или с лошата новина искаш да почнеш? Чис. Добрата новина е, че мозъка има изключителна способност, която най-общо може да бъде олицетворена с термина невропластичност. Тоест, мозъка общо взето е това, което му причиняваме. И той има огромен капацитет да се намества към повечето от нещата, които му причиняваме, дори когато тези неща са откровенно и обективно негативни. В това число скъсяването на съни или лишаването ни от сън, защото е много важна бизнес срещата утре, която ще проведем, или изпитът е много страшен и трябва да се чете цяла нощ. Мозъка в повечето случаи ще се справи с единични такива случаи, дори и периодични такива случаи. Просто има тази способност. От друга страна обаче, играта е игра на вероятности. Тоест, дори да се размине на първи, втори, трети човек, четвърти човек ще има и някакво, от една страна, генетично предразположение, от друга страна съпътстващи проблеми, които в кулминация с един нехигиеничен сън в най-общия случай, могат да представляват проблем в бъдещето. Един от най-така по-отявлените примери, които мога да дам, той идва от психиатричната практика, е депресията в късната възраст. Депресията обикновено, когато говорим за биологичното заболяване депресия, не би следвало да го има в късната възраст. Тоест, бил с генетична предразположеност, обикновено е с ранно начало. Но при... Супер. Да, да. Лошата новина следва. И въпреки това, когато възрастен човек, говорим вече в напреднала инволутивна, така наречена възраст, дойде с депресия, по закон има безсъние. Просто наистина са редки случаите, когато го няма. И то безсънието обикновено чисто хронологично се вижда, че е причината. Това е точно натрупването на нехигиеничен сън през годините. А добре, смисъл, само неща тип депресия, т.е. само психологични неща ли може да търпят някакви щети съответно от липсата на сън? Може ли да имаш неща, които са сърдечно-съдови или съответно други неща, които са, нали, не нещо, което очевидно би асоциирал с сън по дефолт? Да, с лека препратка към това, което казахме в началото, връзката на съня, например, с имунната система. Нездравословен сън може да доведе до неправилно разпределяне на метаболитните процеси, които са необходими, за да може да се изхвърлят отпадни продукти в имунната система. Нарушава се регулацията на много провъзпалителни цитокини. Това са сигнали на имунната система как да действа в даден случай, което предразполага човек към чести инфекции. Има един хормон, който се казва грелин, чиято регулация също се случва в голяма степен, докато човек спи, което всъщност е хормон на апетит. И по този механизъм има проучвания, които са показали връзката на това, което в началото казах за съня и на даването на тегло.
оттам всякакви проблеми, които са свързани с метаболитен синдром, в това число и сърдечно-съдови заболявания. Това са даже всъщност и едни от най-красноречивите данни за съня. Те не са много, много неща от за съня са все още мистерия, но връзката му с други, така наречени соматични, телесни заболявания, са доста добре установени. Добре, ти очертаваш някаква доста тъмна картинка на съня е индивидуален. Ние имаме някакво разбиране за него, но съответно не е перфектно. По-скоро то е, всеки си го минава по своя си начин и се надяваме, че мозъкът му се адаптира и че първият, втория и третия човек, а не четвъртия човек, защото на четвърти винаги той е полицай в началото на филма. И оттам нататък какво правим? Смисъл, най-вероятно не съм единствен, може би и други от вас сте ползвали апове за спиване по някое време, нали, съответно да ви мерят някакви неща в съня и така нататък. Ти неща булшит ли са в такъв случай? Усмихна се, значи... Значи следва нещо лошо, да. Супер. Не, всъщност ситуацията не е наистина невропластичност, предразположеност и кръстим се. В действителност има какво да правим по въпроса. Сега, дали конкретно апове е идеята? На този етап не бих казал, че науката е достигнала до момент, в който можем чрез апове сами да регулираме съня си. Самите даже компании не са стигнали до този етап. Повечето апликации, без да се наемам с крайно решение дали това работи или не, самите апликации не са по-научно издържани модели, все още създадени. Има една холандска компания, която мисля, че в момента стриктно научно проучва тази възможност с апликация, която даже още няма име, просто дълга поредица от числа и букви, която мога да патентова в някакъв момент. А това ще е интересно да видим в следващите години. Като реални стратегии обаче, моят съвет би бил следене, самонаблюдаване на човек. Тоест, той да може да преценява по собствените си изяви до това колко качествен съм получава. Например, ще изходим от някакъв хипотетичен пример и ще действаме с опростяване, но искам да олицетворя това, което искам да кажа. Рем фазата, която говорихме, че е важна за емоционалното регулиране. Това човек да не е раздразнителен, да може да контролира емоциите си по-добре, отколкото те него, и да не реагира свръхмерно на неща, които не са наистина негативни. Рем фазата се скъсява все повече и повече, колкото по-късно заспива човек. Ако човек забележи, че започна да си ляга малко по-късно, на другия ден, като се събуди, отива на работа и все му се струва, че са недоволни от него, пък реално няма причина, даже му казват, не бе, глупости, всичко ти е в главата, никой не е недоволен, справя се чудесно, и ти се прибираш и си каже, бе, то сега така ми каже, защото искаш да ме облегчили, или всъщност само ме съжалява. Това може да е сигнал, че е време да се експериментира с нов начин на спане. Може би евентуално да се измести малко по-рано часа на лягане. Mm-hmm. Тоест, ако си кофти характер, има шанс да... Там управя няма. Спи си колкото искаш. Добре, смисъл, има ли начин да си компенсираме съня по някакъв начин? Примерно, не можем просто да спим повече от 5 часа. Някакви неща се случват. Примерно, имаме деца или ужасни съседи. Нали, или комбинация от деца с ужасни съседи или ужасни съседи с деца. Или деца с деца. Както и да. Мисля, представи си, спиме прямо по 4-5 часа вечерта и няма как повече. Евентуално може да поспиме още един час през деня. Или още по 1-2 часа и така нататък. Смисъл, това нещо ли е? Смисъл, следобедният сън е ли е научно издържан? Следобедният сън даже може да се окаже по-правилната форма на сън, когато се инкорпорира към част от нормален и нощен сън, разбира се. Повечето животни в природата имат полифазичен сън, така или иначе. Ние сме много от изключенията, които имаме монофазичен сън. Тоест, сънът е концентриран в една част от 24-часовия период. Котките, например, който има котки, ще забележат, че те през 5 минути дремват по-малко, пак се събуждат, пак подремват. Общо взето, като в това време минават през техните всички цикли, които са необходими за регистрирането на един цял сън. Сън така, един брой. Сън един брой, регистриран, отчетен. Всъщност това може да се окаже и не може да се окаже, но там където е проучван, без да са красноречиви резултатите, е, че следобедната дрямка понижава тези рискове, за които говорихме, по отношение на соматичните проблеми, телесните проблеми, затлъстяването, сърдечно-съдовите проблеми,
кого визираме? Визираме гърци, испанци, италианци, там където се подремва малко, малко или малко след... Да не има уроки, да. Супер. Да не има проблемите, човек. Хем имат деца много. Да. Jesus. Добре, ама в крайна сметка, ако ние мога да кажем, че следобедния сън прямо помага, не значи ли, че най-вероятно нашите предци не са имали същите навици на сън, като тези, които имаме в момента? Защото, нали, минава лека нощ деца. Има ли още лека нощ деца? Между някой с телевизор? Един човек? Не. 80-те се обадиха, искат си програмата обратно. Да. Аз съм от тия с депресията, ето идват късно. В смисъл, нещо, което е артефакт на модерното съвремие ли? В смисъл, че ние ще спим, когато вече навънка е примерно 8-9 и нататък. В смисъл, било ли е по-разслоено примерно през деня? Сега, ти подхващаш много хубава тема, защото точно твоята утопична представа слънцето още диктува кога спим и кога не. За жалост, модернизацията донесе едно нещо, което се нарича екран. Телевизори, таблети, телефони, което много измести начина, по който спим. Разви се една зависимост към екран. Което, големия проблем на което е следния. По принцип, наистина слънчевата светлина диктува най-вече цирканните ни ритми. Това, което определя кога се става, кога се ляга, това, което диктува продължителност на съня, кога си готов вече да посрещнеш, имаш ресурсите да посрещнеш следващия ден. В екрана има пиксели обаче. И тези пиксели в най-общия случай се състоят от синя, червена, зелена светлинка и така всичките пиксели. Проблема е, че това е доста по-висока концентрация на синя светлина, отколкото има в слънчевата светлина. Това е един огромен сигнал за мозъка да не заспива. А какво е последното нещо, което си всеки от нас прави, когато загаси лампите в стаята? Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Това му блести в очите, вследствие на което цялата стая се пробва да каже на мозъка време е да спиш, а единствената информация, която ретината ти получава в този момент е какъв прекрасен слънчев ден. Това нещо забавя съня, както говорихме, забавянето на съня скъсява рем фазите, измества целия смисъл на мозъка да се пробва да консолидира памет, да регулира емоциите, да синхронизира активността на мозъка и проблеми. А като каза циркаден ритъм, и с това ще приключим, чувал съм, че има някаква такава генетична склонност на различните хора да спят в различни части на деня. Тоест, нали, аз съм нощна птица, нали, ще си легна в 3, нали, или аз съм сериен убиец и ще си легна в 10. Нали, абсолютно е така на живото. Това вярно ли е? Смисъл, генетично ли е? Това или е изцяло натренирано? Изцяло вследствие на натиските, които си в живия живот, нали, пием, работата ти и така нататък, на база на това ти се нагласиш, кое е да удобното нещо за тебе? Една част от това, кога ще се инициира съня, това е въпрос на сънна инициация, първата стъпка в цирканните ритми, е генетична. Тя обаче с времето става все по-маловажна и по-маловажна компонента и започва да превалира заучаването. Тоест с живота, кога се ляга, кога се става, повече средовите фактори започват да определят кога лягаш, кога ставаш. Все пак има всякакви хора. Има хора, които работят на дълги разстояния с прекосяване на много часови пояси. Има хора, които, както е в лекарската професия, в много други се работи на смени и просто има много често обръщане на ден с нощ, сън с бодрстване. Това става по-важният момент. Това, което ти питаш, може би най-много има отношение към така наречените хронотипи. Съществува ли или не съществува хронотипи? Хронотипите, за да съществуват, приемаме, че генетичното превалира, че си има генетично кодирана форма на това човек дали ще става по-рано или по-късно, но в действителност така, последните данни са, че по-голямата част от определението на цирканните ритми идва точно от това, което ние причиняваме на мозъка си през деня. С екрана, с кафето, с стреса по време на работа, с това как реагираме на различни ситуации. Тук, например, мога да спомена всъщност за въпросните цирканни ритми. Има два начина на заспиване технически. Това е много по-правилният начин на поглед върху нещата, според мен, отколкото хронотипите. Има два процеса. Процес С, който е от цирканните ритми и се регулира най-вече от светлината, както казахме. Хубаво да е слънчево,
тъй като аз сочих към прожекторите по някаква причина. И от друга страна имаме процес S, който е натрупване на сънен дълг. Различен CS. На CS, да. CS много добре, между другото, помага на съня. Супер. Натрупване на сънен дълг, който мозъка гледа чрез следене на различни, различни хормони, различни субстанции в организма, например при падането на гликоген, това е формата на складиране на глюкозата, най-главният нутриент за нас, дава сигнал за заспиване. Другото е покачването на аденозин. Като тук е важното е, например, за аденозина е, че кофеина блокира рецепторите за аденозин. И така казва на мозъка, няма проблем, може още да изкара, давай, давай. Отново, удължаване на времето за заспиване, разбрицване на цялата архитектура на съня и проблеми. Тоест, много по-важно и полезно е да се наблегне, ако мога да обобща, кои фактори най-много влияят на съня ни, тъй като те са много и някои няма да влияят. За един човек ще са едни, примерно кофеина и стреса, за друг човек ще са други, например... Кокаина и стреса. Кокаина и стреса, да. Общо взето, стресът е константна величина, да, другото е окей. И от друга страна, човек трябва да следи по последствията си, какво в съня му куца. Да. Дали да си ляга по-рано, дали да... да спи по-повече, по-малко може да се налага също да спи. И така, дали да е по-постоянен със съня си или има повече място за експериментация и така. Значи, Иван, аз това, което научих днес до момента е, че трябва да спа след обед. Най-важното, да. Не знам за вас, но това беше най-важното. Дами и господа, да му благодарим. Така, не забравяйте, въпросите към Иван, е, точно сменехте визията, вие не сте хора, на сайта slide.do с код BRAIN. Значи може да ги задавате още от сега, по време на почивката и така нататък към Иван и някаква част от тях ще бъдат зададени на края на събитието. Така, преди да ви пусна и да ви отвържа към бара, само две бързи неща. Както споменах в началото, този месец ни беше месеца на мозъка, но имахме серия неща, които се случиха, които може да видите и в момента, които според мен са доста яки. Примерно, едно от нещата, които записахме през месеца, беше подкаста ни, който е Living Mirror. Той беше с доктор Джеймс Кук, който говори за съзнание, неговата теория за съзнание, която е алтернатива на Integrated Information Theory. Едно от доста интересните епизодчета на подкаста ни, така че съм силно така ентусиазиран да ви го препоръчам. Не само, защото аз вътре говоря някакви глупости, но като цяло е доста интересен гай, така че силно препоръчвам. И нещо друго, имахме също две доста готини събития, The Memory Remains и I Robot, I Human. Ние имаме записи и от двете, които също са налични, ако си вземете нашия виртуален пас. Ха-ха, капитализъм. На racio.bg/virtual-pass. Съответно, вече имаме някаква иновация, като Netflix, само за бедни, всъщност. Kind of. Може да си вземете пас и съответно имате достъп до всичките ни видеа, които сме правили през последните практически 10 години, но съответно и тези, които все още не сме пуснали в YouTube. Бре, хора, неща случват се. Заповядайте към бар. Здравейте всички, чуваме ли се? Чуваме ли се? Супер. Като гледам, още има някакви празни места. Явно има опашка пред туалетната. Ще ги за туалетна. Супер, добро. Продължаваме нататък из нашата експедиция на мозъка. Заедно с мен вече е доцент Красимир Минкин. Здравей. Искам да отново да попрочета малко от неговата биография, защото оказа се, че четенето на текст е единствения начин, по който аз мога да запомня толкова дълъг текст. Нали, знаете, Лафа, нали, това не е мозъчна хирургия, оказа се, че това, което прави той, е мозъчна хирургия, което нали, малко... Да, не е rocket science, но може да е rocket surgery, което е съвсем друго. Така, втората ни тема ще бъде нали, буквално това. Доцент Минкин ще
какво съм писал тук? Някакви глупости. Да, ще говори за невропластичност и за серия други неща, свързани с практиката му. Той е завършил медицинския университет и е с редица специализации във Франция, Англия, Италия, Швейцария, Германия, Дания, Украина, неща, Япония. Къде не си бил? Това не е сериозно. Специализацията са в посока функционална неврохирургия, радиохирургия, невроонкология. Той има, и буквално за това си говорихме преди мъничко, над 3000 интервенции като водещ оператор. Значи той е бъркал главите на хора като вас над 3000 пъти, което е пократително. Той е в момента ръководител в Центъра по функционална неврохирургия и операционния блок на клиниката по неврохирургия в Свети Иван Рилски. Значи, както виждате хора, ако трябва да сумаризирам, той е времето, много сериозен. Времето ще изтече в презентацията. Да бе, човек, кой те кара да ги прави тия неща? В смисъл, аз ли те карах? Ами вие ме карахте да си кажа на кратко биография, затова това не е моя идея. Това е кратката му биография. Значи, само ще сумализирам и аз. Нали, това горе-долу е нещото, което майка ми си представяше, че съм аз в годините. Нали. Уви, това е той. Ще ви запознае. Да, изглежда така по-хубаво отколкото е, но да, биографията ми е така дълга, но надявам се да не е това края на биографията, в смисъл, да е само начало. Jesus, при се някъде, смисъл, мисля, че е окей в момента. Между другото, в момента... Имам планове за бъдещето. Но ако в момента спреш, представи си, кажеш, нали, отивам на някакъв остров, мислиш, че е окей. Да, да. Лошото е, че може стане много зле. Защото понякога почва и така добре и после завършва зле биография. Вече има сериозна заявка. Има и такива примери, така че... Добре, ако искаш да избягаме от този вече awkward разговор, готов ли си да се впуснем в твоята практика, тъй като ти си ни подготвил днеска... За въпроса дали другите са готови, защото тук малко ще излезем от популярния стил, но ако не са яли, да, ще покажем неща, които са така поносими. Цензурирани. Моята идея е по-скоро да предам нещо, което от дълго време смятам. Според мен имам два вида хора. Така винаги хората гледаме и класифицираме. Бели, черни. За Русия, много за Украина. И има такива, които мен много ме дразнят, които казват... Надявам се, че не си от тях, аз не те питах в предварителния разговор, сега ще питам. Смяташ ли, че всичко е възможно? Има едни хора, които казват, абе, ти ако много искаш нещо, то е възможно. Не всичко е възможно. Добре, не, защото има алпинисти, например, имаше един български алпинист, аз съм чел негова книга, абе, ти ако много искаш нещо, то няма как да не е възможно. Какво мислиш за това нещо? Не. Добре, значи правилен отговор, това е и моята позиция. Тоест, аз смятам, че нещата са по-сложни. Тоест, за съжаление, някой го е казал по-добре от мен, преди мен. Това е Николай Хайтов. Има един разказ Мъжки времена, който завършва гордо последния начин. Едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто е да го направиш. Тоест има и обстоятелства, които дори са по-важни от възможностите. Пък желанието е съвсем в началото и е може би най-маловажното. За мозъчната пластичност, т.е. за това какво може да направи мозък, има много, много условия и много ограничения. Така че не трябва да си мислим, че мозъка може да прави безкрайно много неща, че ние използваме някаква малка частица от мозъка, пък като почнем го използваме целия, сигурно ще цъфнем и ще завържем. Тоест, той има наистина способности, големи, но много често ние използваме почти всичките му. И има някаква мозъчна пластичност, която е различна в различните възрастови групи, различна при различна мозъчна увреда. Т.е. има много обстоятелства, които трябва да ги имаме предвид, когато говорим за мозъчна пластичност. Тук съм показал един инсулт в един мозък, т.е. една дупка в мозъка, която я показвам, за да покажа, че някои неща са възможни в зелено, други са горе-долу, зависи от способностите на отделния човек, трети са абсолютно невъзможни. Това е за което говорих, мозък, който оперираме. Понякога има някакви много малки мозъчни увреди, които обаче, ако са локализирани, т.е. ако се ситуират в част от мозъка, която говоря за движенията,
могат да доведат до това човек да не може да си движи дясната ръка, да не може да пише, да не може да говори, въпреки че става въпрос за загуба на съвсем малко милилитри, например, да загубим 3-4 милилитра от литър и половина мозък. И въпреки това, ако са на точно определено място, ако сме имали този мал шанс, след това може да кажа, че не може да говориме, не може да пишеме, ти не можеш да изкараш парите, не можеш да направиш реклама на, там, на паса и животът ти да тръгне на опаки, въпреки че си загубил 3 милилитра. От общо 10. От общо, обикновено имаш литър и половина, дори да е некачествен, пак е литър и половина. Тук става въпрос за един друг пример. Показвам човек с мозъчен тумор. Сега това е много неприятно. Естествено, да има човек мозъчен тумор. Още по-неприятно е, че в ляво, още по-неприятно е, че в говорна зона. Голям мозъчен тумор. Който обаче, тук, например, пак за да имате някаква така представа, е като една голяма водка. Толкова голяма е, 100 мл. Въпросът е, че този пациент може да го оперираме буден. Това показвам. Човека спи, отваряме главата, картираме, зеленото може да го махнем, жълтото не трябва да го махаме, тъй като когато стимулираме, предизвикваме спиране на говора и в крайна сметка може да създадем ето тая дупка, много голяма, без никакъв дефицит, т.е. ти, например, ако ти създадем толкова голяма дупка и ако сме те оперирали буден, има шанс да продължиш да бъдеш същия човек. Може би с малки промени, може даже да са в положителна посока. Зависи от късмета ти. В какво се забърках? Само секунда. Просто си ми най-близо и така, като гледам, че си се обръснал да, и ме изкушаваш. Усещам го, да. Подготвил съм се. Да. Какви бяха тия лепенки? В смисъл на мозъка му сложихте post-it notes. Това е мозъчно картиране. Нарича се мозъчно картиране, т.е. пациента, след като му отвориме главата, можем да докосваме с малък електрод, да пускаме много малко количество ток, като идеята е, че когато пускаме много малко количество ток, може да блокираме дадена зона и да видим какво би станало, ако я махнем. Естествено, стимулацията е обратима. Когато докосваме, сме потиснали зоната, но когато махнем напълно мозъка, вече това е необратимо. Тъй, че можем да картираме мозъка и това е като карта. Зеленото, мисля, това е направено така като за прости хора. Зеленото може да го махнеш, жълтото не трябва да го махнеш. Ага, като хир. Точно така. Тъй като мозъкът не е с някакви знаменца, като го твориш и пише, тук е говора, тук е речта, тук е, например, сексуалното ми желание. Мозъкът е при различните хора различно картиран. Ага. И събуждайки пациента, картирайки го с много малко количество ток, може да картираме много финни неща, включително например цигулар може да бъде опериран докато свири на цигулка. По-късно ще покажем най-различни тестове, не само да наименова обекти, може да са много по-соли, може да водиш, например, в твоя случай, ако трябва тебе да оперираме буден. Мен вече са ми оперирали тази част. Така че няма шанс. Не е така. Водиш сега. Например, даваме ти микрофон и ти казваме, сега, например, правим един ивент, изкарваме едни пари, почвай да водиш. Ти почваш да водиш, стимулираме и в момента, в който спреш да водиш, казваме, не, тук трябва да го запазим, защото само това мога да работи, от друго не може. И това картиране трябва да е съобразено с конкретния пациент, защото някои пациенти имат много базисни нужди, много малко неща могат да правят. Аз съм тези пациенти, да. И трябва да наистина да го запазим, защото иначе бихме провалили живота му. Сега тук минавам, за да покажа едни от най-така вплашещите интервенции, при които махаме една цяла хемисфера. Може да махнем и цяла хемисфера. При деца вече имаме, специално в България имаме 15 деца, последното дете го оперирахме в Армения, тъй като там ходиме да оперираме, но имаме 15 български деца, при които сме махнали една цяла хемисфера. И тъй като лезията, увредата на мозъка, която причинява епилепсия, обикновено затова се прави тази така потресаваща операция, лезията е възникнала много рано, останалата част на мозъка е поела функцията и след това тези деца имат, когато станат възрастни, имат прекрасни възможности да са нормални. Т.е. може да се каже, че махаш 750 мл половината мозък и въпреки това имат прекрасни възможности за пластиците. Така че зависи не само от обема, но зависи от това кога възниква лезията. Тоест тая локация, която казах, например, но нещо свързано с говор и така нататък, ако в момента се нацели, когато вече е при възрастен човек, е едно, но когато е
достатъчно рано, тази невропластичност позволява за релокацията. Точно така. Включително, ако едно дете има епилепсия, тръгваща от речева зона, но го оперираме преди петата, айде, в крайен случай преди осмата година, и махнеме тази зона, то ще спре да говори и след година-две ще започне да говори с другата хемисфера, с огледалната част. Така че има значение, затова едно е да искаш друго да можеш, трето и четвърто, има значение дори и времето, когато правиш нещо, не само обема, не само мястото. А това за всичко ли важи? В смисъл, т.е. има ли неща, които дори при деца просто няма да може да се придвижат? В смисъл, има някакви такива фундаментални неща? Има, например, фините движения на ръката. За съжаление, всички деца, при които, например, махнем цялата хемисфера или дори махнем един сантиметр, но в зоната, която отговаря за фините движения на ръката, това не може да отиде от другата страна. Включително говора може да отиде, памет може да отиде, за вербалната памет, това за да запомняш факти. Не е лица, не е обекти, но факти се намират обикновено в левия хипокамп. И ако го махнеме, много малка част отива в дясно. Тъй, че има и неща, които винаги ги губиме, но могат да бъдат компенсирани с, например, както ти правиш, си четеш от... Точно така, да. Сега вече има много електронни девайси, скрити или нескрити. Ако някой друг иска да води, между другото... А добре, като казах хипокамп, т.е. тук говорим за някаква относително стара структура. В смисъл, заради това ли, когато решим да правим операция там, то е по-малко гъвкав? Движенията и паметта са стари, така, стари функции, които са много, много важни за функционирането. И така устроен мозъка, че някои неща лесно компенсират, други му е почти невъзможно. А какви неща би могло компенсираме допълнително с такъв тип интервенции? С такъв тип интервенции можем да... Какво мога да правим? Мога да лекуваме най-различни болести, естествено епилепсии, тумори, някои малформации на нервна система. Да компенсираме, т.е. да вкараме функция е цел на следващото представяне. Само исках да покажа, че това, което говорихме преди малко, че има функции, понякога нещо, което вреди, може да няма функция. Но има и обратни ситуации, когато нещо... хем да е вредно, хем да има полезна функция. Например, аз мога да съм психопат, т.е. Да, например, да... Да, виждам го, между. Сигурен ли си, че го виждам? Ах ти. Легаш си рано, знам. Обаче те нервирах, а? Така обачваш да си го връщаш. Е много ясно. Ей, запази спокойствие, защото има и другите неща, които ще кажа по-късно. Да, аз имам известни психически отклонения. Това е вярно, но например да, полезен съм през деня, например оперирам. Ако нощем ходя и чупя стъкла на магазина, пак обществото може би в крайна сметка ще излезе на печала от мене. През деня оперирам, сега през нощта чупя, някой оправя стъклата, ама ако съм оперирал добре през деня, може би обществото ще има полза. Същото е и с мозъка, т.е. някой път, за съжаление, може да има зони на мозъка, които да имат вредна функция и в същото време полезна. И за съжаление, в тия случаи ние се въздържаме да оперираме. Т.е. не искаме, разбираме се с пациента, че цената, която трябва да се плати, махайки тази зона, е твърде висока и затова се въздържаме. Така че трябва да знаеме, преди да махнем една мозъчна тъкан, че тя има функция, която не е прекалено важна за човека и че цената, която бихме платили, не е прекалено висока. Това се нарича картиране. Тоест, като го вкарам това в някакъв пример, какво значи? Примерно имам някакви тремори на ръката, да кажем, но ако ми бъде премахната тази част на мозъка, която я идентифицираме като проблемна, примерно спирам да виждам цветове, примерно. Или спираш да движиш ръката, което е тъпо. Например, трепели ти ръката, обаче може да вземеш една чаша и макар и трудно да си изпиеш, тук си скрил нещо зад водата. Да, нарича се уиски, да. Да. Мислих, че без алкохол. Да. И, например, няма ти трепели ръката, обаче треперейки може да си изпиеш това, което не е безалкохолно. Да. Обаче, ако ти премахнем тая зона и не ти трепели ръката, но не я и движиш, няма, може съвсем да си го изпиеш. Това е... Серия от лоши избори, да. Това е... Не толкова, че няма да виждаш цветно, че може да си движиш ръката. Фак. Следващото, за което исках да спомена, е, че понякога може да компенсираме. Т.е. когато липсва дадена функция, можем чрез различни девайси,
да помагаме на нервната система. Едно от нещата е това, което нашия екип го въведохме вече доста отдавна, преди 9 години в България, че е въведено по света през 80-те години, 87-ма. Но ние малко така по-бавничко. Въпреки че в Европа е въведено 87-ма, в Америка 2000-та. Те също не са много бързи, въпреки че си мислят, че са. Та това е дълбоката мощна стимулация. Каква е идеята? Идеята е, че мога да вкараме електроди в мозъка. И тук показвам една станция за планиране. Да вкараме електроди в мозъка. И това ни е първият пациент, който е през 2013 година имплантирахме. И да опитаме да компенсираме точно, например, тремор или някаква друга вредена функция. Тук ще покажем няколко видеа. Набързо ще мина през това как ги имплантираме. Регистрираме разни сигнали от мозъка. Пациентът е буден, докато ние му вкарваме тия електроди в главата. Отзад се вижда арката и ние сме така зад паравана. Но същото време го тестваме и в момента, в който сме вкарали електродите, може да видим какво постигаме, пускайки ток в дадена много маничка структура. И виждаме, че ръката му става доста по-подвижна и че преди това имаше доста ригидна ръка. Същия пациент, ще мога да ви го покажа, това е джаджата, която му имплантирахме. Сега цената на това нещо беше доста непосилна, около 20 000 евро и сега е такава, но за щастие плащаме всички заедно, т.е. не за ОК. И вече е безплатно в България от 4 години, затова се преборихме също. Това е едно видео, което показва, така грубо да си представите какво правиме. Пробиваме едни дупки в черепа и след това вкарваме едни електроди, които се спускат и достигат до едни ядра в мозъка. Идеята е, че пускаме високочастотна стимулация и тя може да компенсира увредената структура, в случая една част от базалните гангли, от мозъчните ядра, които не работят при този пациент. След малко ще ви демонстрирам какво значи да не работят тия ядра. Наистина е много травмиращо за пациента, силно инвалидизиращо. Това е паркинсоновата болест. И тук виждаме как тия електроди влизат в мозъка. Това е пациента преди операцията. Много скъп за нас пациент, Николай. Бяхме организирали, той е крайно беден от село Реселец. Бяха организирали благотворителна кампания, за да се съберат пари за девайса, т.е. струваше 40 000 лева, 20 000 евро. И сега продължава толкова си струване. И така е преди операцията. Той ходи с катетър, т.е. тук му виси на шията една тръба, откъдето пикае, защото просто блокира и като тръгне към туалетната не може стигне. И това е пациента няколко дни след това. Така че това не сме го измислили ние, това е демонстрация. Измислил го е Бенабит от Гренобъл, така че тия аплодисменти са за него. Ходи като абсолютен шеф между другото. Да, много така, много добре ходи. Аз за това го снимах. Много готин пациент. Сега ще ви покажа един друг пациент, пак един от първите ни пациенти, който трепери. За разлика от първият пациент, който беше скован, в смисъл тръгне и не може да тръгне да стигне до никъде. Този трепери, тук му включвам стимулатора с. Тук имах много по-малко бели коси. Но пък имах. Да. Съдба. Но тук с друго искам да посоча, не за косата. В момента, в който изключа стимулатора, той почва трепери. И в момента, в който го включа, сякаш отсичаме тремора с стимулатора. Сега го пуска, сега още е off и сега го онваме. В момента, в който е on, тремора спира. Тук го правим само заради играта. Той обикновено си е 24 часа on. Да. Ние не го изключваме. Не си просто такъв, аз ще го пуснам. Да, и за да ви покажем, че има ефект, защото иначе кажете бе, той не трепери. Да, обаче като го изключиш, трепери. Това го постигаме с ония електрочета, които се пускаха в ядрата. Това е също много готин пациент, който много трепери. Един от тестовете е да прави кръгчета. Това е моето кръгче, дето аз съм направил. Почти съвършено. Той трябва да го имитира. Ето, той го имитира, но не става. И по време на операция му вкарахме едно електродче. И го караме да прави същото вече, когато сме му вкарали електроди. Тук му е главата в дясно. Пациента, ръката му се подава. И...
Да. И го караме, когато пускаме ток, да направи кръгче и вижте, прави го доста по-добре. Естествено не е като моето, но е много близо. И щом ни харесва това, което сме направили, естествено след това прави същото вече след операцията. Та това е идеята на така наречените девайс подпомогнати интервенции, където когато дадена функция е загубена, ние можем да опитаме с ток да я регулираме, като това е много груба интервенция. Той изглежда така, нали, финно, но е много груба. Ние вкарваме електрод, който е 1 мм дебелина. И като... все пак е ужасно впечатляващо това. Като опитваме горе-долу нещо да оправиме, за в бъдеще се надяваме, че може да постигаме нещо много повече с по-финна стимулация, не вкарвайки електродия, например, слагайки някакви девайси върху черепа и чрез електромагнитно поле да действаме на микрометър, а не на милиметър. А има ли някакво привикване към тези устройства? Примерно да кажем, имаш нали, този човек с времето, един и същи ли респонс има съответно към него или съответно се привиква или различен волтаж пълно трябва да се прилага? За съжаление, болестите, на които действаме, като например Паркинсоновата болест, е невродегенеративно заболяване. То е прогресивно. Самото заболяване няма хоризонтален ход, а то непрекъснато добавя симптоми. И ние го гониме с нашия стимулатор. Тоест обикновено да, има привикване, но то не е привикване, ами намалява... намалява пластичността на мозъка и ние все повече се опитваме с повече ток да компенсираме, докато накрая не успяваме. Да. Ние даваме, може би, 10 години доста добър живот. Този Николай, който го показах, ще идва след около един месец, тъй като вече почва да му действа по-малко стимулатор. Но 9 години беше в доста добра форма. Тоест, вие вдигате волтажа, така не? Да, ние само може да направим, да дигнем волтажа, да увеличим честотата, да увеличаваме импулса, но сравнително грубо да опитаме да гоним болестта, която бяга пред нас. И има някаква горна граница, с която вече на нас те щети върху тъканта? Има такава, не я достигаме, но има горна граница, която има странични ефекти. Тоест всичко, включително всичките ни интервенции имат ефекти и странични ефекти. Проблема на тока е, сега, например, психиатрите използват и продължават да използват, например, електроконвулсивна терапия, която така е доста по- грозно нещо, това, което аз показах. Естествено, където се тресат нали, пациентите, където се прилага огромно количество ток, ние може да го постигнем също с този електрод. Тоест, увеличавайки ампеража, ние може да го разтресем пациента, включително да сега може да предизвикаме контракция на ръката. Когато стимулираме, мога да го върна, за да го разберете, то е готин въпрос. Между прочим, най-добрият ти въпрос за сега. Много добър въпрос, браво. Точно този въпрос чаках. Ето. Ето го това, което искам да го покажа. Ние го вкарваме в зеленото нещо, в субталмичното ядро. Няма лазер. Еми, това е, няма пари. Значи, субталмичното ядро. Вкарваме го в зеленото, но наоколо има неща, които ние не искаме да стимулираме. Въпросът е, че колкото увеличаваме тока, толкова по-голям риск е, особено ако стимулираме това бялото, което прилича на път, той кортико-пирамидния път, това е пътя, с който движиме ръката. И в крайна сметка, когато увеличиме тока много, ще предизвикаме една контракция на ръката, т.е. вместо няма да има тремор, но ще си свие ръката и няма да има и полза от ръката. Тоест с увеличаването просто ефектът е върху по-голяма област. Точно така. И когато вече прекрачиме една граница, стигаме до степен, където сме даже вредни, а не полезни. Какво друго правите? Общо взето много неща правим. Оперираме хора, които имат функционални заболявания, които ги показах, които са така по-впечатляващи. Оперираме предимно обаче тумори. Т.е. по-голяма част от работата ни е да оперираме тумори и тия интервенции, които споменава в началото. Повече от тях са мозъчни тумори, тъй като това ми е да кажем, страста. Оперираме и много и гръбнаци, които не са ми страст, но просто има много пациенти, които страдат от гръбначна болест. Оперираме нервна система, това не е специалността. А би ли казал, че прямо в... ако сравниме, да кажем, типа патологии, които са в България, имаме сходство по-скоро като стандартна дистрибуция с Европа, с Щатите, или ние си имаме някакви локални патологии, които са много по-чести?
Не, не, мисля, че сме обичайни за, за света, за западния свят, нека го наречем. И като ниво на, на неврохирургията, защото аз нищо друго не съм работил през, през Бичити, да, моя виждам, живот. Виждам, да. Нищо. Няма rocket science, няма... няма, не съм водил така ивенти, не знам какво е това. Малко се срамувам като пред публик. Сигурно си забелязвам. Това, което правим е да да се опитаме, да, да държиме някаква, някакво ниво на скромност, но въпреки това ниво, което се опитваме да забавим, мисля, че сме много над средното за Европа. Много над средното за Америка. Какво кажем? В Америка е някакъв абсолютен ужас. Смятам, че поне неврохирургията... Точно на време. Аз няма спреса. Чакай да се доискажа. Въпреки аплодисментите, смятам, че неврохирургията, за разлика от някои други специалности в медицината, които са по-назад, достигна не благодарение на мене, т.е. благодарение наистина на... Така се е случило. Много добре финансирано от здравната каса, може би заради това, е достигнала много високо ниво и когато го сравняваме с Англия, например, с Италия, имаме ниво, което е над тяхното. Особено пък за Англия, там има ужасна, ужасна медицина, поне от моя гледна точка има ужасно забавяне в диагностиката. Има неврохирурзи, които оперират много по-лошо, отколкото в България. Просто нивото, което е постигнато в България, благодарение на, на доста хора и на много пари, които са изляти, е високо. Да, за останалите неща живота не мога да кажа, но за неврохирургията нося пълна отговорност, че е много високо нивото. И сравнявайки го, защото наистина по-голяма част специализацията ми е преминала в чужбина, изключително много пътуваме, просто финансират ни, карат ни, пътувайте и ние ходим нагоре. Ето, очевидно има и резултати. Надолу и сравнявайки се, смятам, че имаме много добро ниво за, за щастие. Надявам се да се задържи, защото той има такива периоди, където нещо е добре, после стане зле. Но за момента, сега, моментното състояние на неврохирурга, смятам, че е върховно. Кефме, че си, нали, типичният пример за такъв оптимист лекар. Нали? По някое време ще стане някакъв абсолютен ужас тук, ама сега е супер, сега нека да не се... Бре, Краси, това, което правите е абсолютно впечатляващо, в смисъл шегата на страна, наистина това е едно от най-впечатляващите неща, може би, които, до които имам достъп, нали, когато водим този тип разговори. Ние в началото, нали, това си говорихме. Това е особеност на специалността, това не, че не пак не е свързано с мен, просто като, нали, те в някакви филми, като от неврохирург, да, просто и става някакво много интересно. Мисля, ама си е работа като работа, поне от моя гледна точка не е много по-различно това да караш камион, например. Има си неща, които... Знаеш какво? Същото е. Нали? Същото е. Не, има си някои неща, които си много специфични. Не трябва да спиваш, например, на... Мога да слушаш музика. Аз това много го сравнявам. Ние заради, като подобно на карането на камион, което си е сериозно, това ми е първата мечта, да, беше да карам камион, между прочим. Подобно на... Сега карам кемпер. Но най-голямото, което съм карал. Подобно, например, на шофьор на камион, ние слушаме много музика. Спускаме си музика и си слушаме. Какво музика слушаш? Ами... Андре. Специално... зависи. Ей, това зависи. Много гаден въпрос, защото, например, трябва да кажа, че слушам и чалга. Когато се напия, супер, супер, слушам чалга. Когато оперираме, слушаме радио едно, не знам сега дали това е позволено да кажа. Представете ли си, отивате той да ви оперира и по някое време почва азис. Не. Например, не. Никога не слушаме чалга. Когато не пия, не мога да слушам чалга. Тоест, трябва много да съм пил, за да мога да слушам чалга. Това е много важно. Тогава още по-лошо, колко чуете. Но днеска, например, за музиката бяха пуснали джаз и не върви операция. В смисъл, движи се по-бавно, отколкото трябва. Аз чуя, защо така, нали, бавно се движиме. Ние имаме още една, защото обикновено имаме две операции на ден. Пусни следа. И се движиме бавно. Той, защото една сестра и един анестезиолог, те са малко бавни. И са пуснали джаз. И аз си слушам, нали, джаз и си оперирам бавно. Викам, бе, чакай, бе, да сменим стацията. И наистина така тръгнахме по-бързо. Защото беше той съвсем се забави по едно време. Знаете, че има разни видове джаз. Та слушам и джаз, ма вечер. Да. Слушам и рок, докато карам много бързо кола.
И слушам радио едно, защото въобще не го чувам. Обикновено са някакви такива хитчета, които си ги слушаш толкова път, че не ги чуваш. И слушам радио едно, докато оперим, защото е само фон. Отговорът е сложен. Впечатляващо е да вляза в мозъка ти в момента. Просто наистина е впечатляващо. Краси, благодаря ти много, че се включи. И с тебе продължаваме малко по-късно, като стигнем вече до въпросите и отговорите. Заедно с останалите ти колеги, искам да изгоним от сцената. Добре, благодаря, че така прояви търпение. Търпение. Продължаваме нататък с нашата експедиция из мозъка. Така, минахме през човека, който си ляга рано и очевидно има някаква патология. И продължаваме нататък в още по-крайни територии. Продължаваме с темата ни за биофидбек, която се надяваме, че доцент доктор Стоян Везенков ще успее малко да осветли. Сега, отново, по стара родопска традиция, планирам да изчета неговото био, така че да не го проваля по някакъв начин. Няма шанс. Стоян е доцент по неврофизиология с докторска степен по невробиология. Много невро, много неща. От 2018 основава и ръководи първия частен научно-изследователски център за приложни невронауки Везенков в София. Малко екоцентрично, няма значение. Където се разследват и развиват цялостни биопсихосоциални, терапевтични и тренировъчни програми с психофизиологични апаратурни методи, включая биофидбек и ЕЕГ неврофидбек. Значи, дами и господа, тук има поне три думи, които не мисля, че са истински думи, но нека да... Поне казваш невробиология, а не евробиология. Евробиология, точно така. Сега, ако трябва да съм напълно честен, за тази тема, буквално преди разговора ни с тебе, не бях чувал абсолютно нищо и в момента, в който не съм чул за някаква тема, където е невро каквото и да е, това най-вероятно е булшит. Булшит ли е? Неврофидбек. Точно така. Трябва да се върнем, може би, 80 години назад, Брайно. Когато в НАСА са провеждани първите експерименти като подготовка на котки за полет в космоса. Оттам се установява, че могат да променят с тренировки вълните, които излъчват мозъците на котките. И в първия успех се постига с модели с епилепсия, т.е. предизвикват епилепсия на котки. Обаче у нея, които са тренирани по определен начин за полет в космоса, издържат на тази фарма интервенция. И изведнъж отваря едно огромно поле за невромодулация по друг начин. Това, което видяхме и знаем, фарма или електростимулация или магнитна стимулация и така нататък. И изведнъж се отваря едно друго поле за невромодулация и то е чрез обратна връзка. Или така наречената саморегулация. Да помогнем на регулаторните системи на тялото сами да намерят решение за някакъв проблем. Естествено, ограничено. Това, което Краси ми каза, е абсолютно вярно. Има неща, които не могат да бъдат без интервенция превъзмогнати. Но пък огромно поле от работа може да бъде свършена в посока психофизиология, т.е. проблеми, които са на меки въздействия, ще ги наречем, от езика, от любимата, от работата, от шефа и така нататък, вредоносно влияние върху, защото е пластична не само мозъка и цялата нервна система, изведнъж създаваме вредни навици и модели. Тези процеси могат да бъдат обърнати. Добре, значи до момента нищо не разбрах. Какво е това зад нас? Така, решихме да направим демо с една проста биофидбек система. В момента сме вързали Николай там отзад. Може да го покажете в някакъв момент. Той е нашия момент. Пациент. Нямаме пациенти при нас, защото се изисква активност от страна на човека. При пациентите той пасивно трябва да търпи някаква интервенция. Тук човека сам трябва да променя състоянията си и чрез информация,
която му даваме обратно на екрана, за неговото функциониране, той започва да се учи да управлява тези състояния, които обективно се измерват с физиологична апаратура. Тоест, на него са сложени сензори в момента, окачени там отзад, ръчичките му са сложени най-прости сензори за вариабилност на сърдечна частота, много използвано в психофизиологията сензори, сигнал, кожна проводимост, както при детекция на лъжа се използва, но още, между другото, първия биофидбекър, знаеш кой е? Карл Густав Юнг. Юнг. Паси. Има огромен галванометър, и задавайки своите въпроси при асоциативния тест, нали така, хвърляйки разни съдържания и думички, следял реакциите на човека, мерейки изпотяването. И това, ако е психоанализа, и тук така, и това си е чисто биофидбекърство, физиология. Тоест, реакцията на тялото говори много на един зрящ специалист. Добре, това не е ли с някаква сериозно произшто грешка? Тук беше предишния колега, който съответно пъха неща в мозъка на някой, така че за да установява неща. Звучи ми, че едното има едно ниво на точност, примерно някой, че си е лепнал нещо на пръстчето, примерно там и то се е изпотило малко, че е някаква друго ниво на информация носи това. Точно така. Значи има два подхода. Един е да разчленим функционирането ни до молекулки, рецептори и невротрансмитери. Mm-hmm. А моя докторат беше в посока неврофармакология, така че това ниво ми е абсолютно познато, фарма нивото. Другия подход е интегралния. Тоест, взимаме определени сигнали, които всъщност ни дават цялостното функциониране на всички етажи на нервната система, не само на кората, а вегетативен план, афектен план, коров план, тоест и съзнателните процеси можем да включим, защото неврофидбек, това, което каза, всъщност е, представете си, ЕЕГ електроди, които са поставени на скалпа, перфектен модел можеш да бъдеш. Мерси. И аз включително. Оптимизиран съм за нас. Абсолютно. Най-добре се работи с такива като нас. Мериме наживо електрическата активност на кората и определени параметри ги връщаме отново по този начин, не като числа и като сигнали, някакви криви, а се вплитат от един специален софтуер в игри. В момента Никола активно играе тази игра и от време на време излиза от състояние там един плъзгач, който му пречи да играе. Тоест, когато той е в един полезен здравословен модел на функциониране, се позволява да постига успех в определена игра, а когато имаме стрес реакции, защото те се много лесно се могат да се обективизират, всъщност той ще получи ето това, отива в червено. Някой го стресира току-що. Аз ли? Извинявай. Май му каза името, да. Така, веднага се визуализира това състояние и той може да осъзнае в момента, че чрез тази обратна връзка, т.е. чрез тази мъгла, която се появява, че току-що на вегетативен план се е случило нещо нежелано, което е абсолютно безсъзнаван процес, който не може да бъде контролиран волево. Това е изключително важно. И аз сега ми се иска, между другото, да отворя темата, че The Mighty Brain е малко прекалено като... Малко хипербола, викаш, ползваме в събитие, да, които подават билети. Защото цялата нервна система на човека, колкото е по-стар дял на функциониране, толкова по-могъща е ролята му в цялото ни функциониране. Тоест, вегетативните процеси, когато те удари коремна болка или примерно имаш високо кръвно, някаква дистоничност на вегетативен план, кората малко трудно работи в тези режими. И затова реално нашата работа и в центъра е, винаги започваме от най-дълбоките безсъзнателни процеси и в някакъв момент, когато балансираме и центрираме функционирането и махнем всички там паника, атаки, главоболия, безсъния, да, без проблем могат да бъдат адресирани с така сериозна ефикасност, чак тогава можем да отработваме афектни или някакви когнитивни проблеми с неврофидбек. Добре, искам само да прекъсна секунда. Това в момента, който виждаме на екрана, е Никола, който се проваля на много, много проста игра, нали така? Защото за 40 път пада в вода, ударя си главата в това. Ето, сега ще се удари тук, това го знаем. Нали?
Сега ще, кажа, сега ще удари тук, ето. Удари се тук. Бе, остави му малко време да разбере, е, удари. Ето. Няма между как. Другото, геймърска клавиатура си му дал. Знаеш, тая клавиатура работи добре 15 години. Искам ти кажа, не е клавиатурата. Много ги убивам с нея. А, между другото, се вълнуваш от неговото представяне, защото те явно така. Не само клавиатурата е твоя, доста сигурно цъкаш. Е, сигурно казвам, че цъкам. В смисъл по-добре от това. По-добре от това. Със сигурност, да. Виждам, че се е дозваш. Да. Я видим дали това така. Ще го стресираме, между след малко ще видим какви са после ефектите. Сега, средите са настроени много пси компоненти, има във всяка една от средите. Започва се с релаксираща среда, в която отпуска, тренираме релакс, техники и така нататък. Тук веднага искам да кажа и да обърна внимание на нашите така, хората, които са тук и тези, които ни гледат, че всякакви такива техники и практики за релаксация без биофидбек работят между 5, 6, 7 от 10 човека. И трябва много да се внимава. Нашата практика в центъра показва, че включително инструктори по дихателни практики, йога инструктори много често идват в центъра, защото са си докарали до вегетативна дистоничност. Примерно. И много симптоми са си заформили, защото десетилетия наред правят едно и също. Това е нещо, което малко се знае. Много са модерни всякакви практики от всякакво естество. Просто трябва да се внимава. Имаме 4 типа нервна система, т.е. трябва да се индивидуализира, първо да се оцени, това е първата наша задача. Какъв тип нервна система има човек? Те са описани от преди 100 години и реално, сега ще има тук екшън, упражненията, да речем дали ще бъде за релаксация или активация и така нататък, зависи много от типа нервна система, което не само генетично е предразположено, конституцията на функционирането, но и аз лично съм на мнение, това, което и колегите казаха, 70-80% от нашето функциониране е придобито. Чрез учене, от ден първи, даже вътреутробно, каквото ни се случва, това и сме. Каквото правим, начинът на живот, всъщност оформя, структурира и функционално променя не само мозъка, пак ще подчертая, нервната система и не само всички системи. Тоест ясно къде стоиш на nature versus nurture позицията. Да. Очевидно nurture играе важна част. Точно така. И затова съня, примерно, първата от задачите ни с работата с хората, с които тренираме чрез биофидбек и ги връщаме, махаме всякакви симптоми, които тероризират човека и ги връщаме към живота, е съня. Това, което чухме, абсолютно вярно, но аз много често казвам, добре, какво от това, като знаеме какво е и какви са корелациите и така нататък. Много по-важният въпрос мене ме в годините като изследовател е какви решения можем да направим, за да променим реално функционирането. И с времето съм стигнал до извода, че всякакъв вид стимулация, фарма или каквато и да е електростимулация, даже това, което чухме с музиката, аудиовизуалното увличане, което също остана модерно напоследък, реално всякакъв вид стимулация, аз лично в моята работа и в моя екип сме се отказали. Всичко опира до ресурсите на собствените ресурси и тотално и пълно доверие, съгласен съм с Краси, че пак това ограничение няма неща, които да са наистина постижими. Има случаи, които не може да се помогне и това. И тези методи няма да помогнат на определени хора. Но като цяло способностите и потенциала за справяне и намиране решения на нервната система е огромен. И не толкова горе в кората, колкото в по-мъдрите и по-старите регулаторни системи. Нека първо да реитерирам в скъсочи това, което ти ми казваш, за да опитам аз да си го вкарам в главата. Тоест, ние в някакъв смисъл даваме инсентив, тая хубава българска дума, на мозъка ни, нали, в такъв тип ситуации, когато изпитваме някаква форма на стрес и така нататък. Успя ли? Браво, Никола. Бог. Някой друг игра, нали?
Подсказват му, гледам там. Тоест, ние даваме някакъв тип, нали, имаш морков, нали, посредством който, нали, мозъка гледа да оптимизира перформанса си на база на, на база на някакви такива неща. В смисъл, ще се справяме по-зле, ако стресираме за нещата, които правим, съответно мозъка гледа да не се справя по-зле. Не, че ти съзнателно по някакъв начин се опитваш да, да не се стресираш, защото... Абсолютно съм съгласен. Да. Съзнателен контрол върху тези процеси няма. Затова и паника атаката. Тя е неконтролируема. Няма никакъв стимул, няма никакъв съзнателен или разбиране за това. То се случва. Сега, за Моркова, като каза, сега ще дам един пример, в който пластичността върви в отрицателен план. Значи ти си 10 часа на, така, на работа, много сериозно се натоварваш, както сега в момента. Сцепвам се между другото. Така, 12 часа много сериозно изчерпване, напрежението върви, не си даваш никакви почивки, не редуваш дейности и напрежението върви, хронифицира се това напрежение, става модел. В един момент влизаш в фаза на изчерпване и трясваш в една анабиоза. Нещо като зимен сън. Нервната система, за да се защити, изпада в зимен сън, който някой ще нарече депресивно състояние. И това е последният защитен механизъм под прекалено натоварване. Сега, обаче, това нещо е възнаградено с заплата, сигурно не е в Рацио БГ, бонуси и всякакви, да, бонуси и всякакви неща, които са чисто човешки на социален план, моркови, както ти ги наречи. И реално мозъка казва, окей, с моркова, с този морков, нали, наречен пари и благосъстояние, всъщност аз мога много моркови да си купя. И всякакви моркови. Тоест, тук се закрепва по този елементарен начин, нали, едно вредно функциониране за теб. Това е големия проблем на, на съвременния човек. Тоест, ние имаме възможността и способността да, да направим един цял спектър от моркови, които да са важни за нас. Мнението на другия, престижа, лайковете в социалните мрежи. Ние непрекъснато си създаваме такива моркови, една морковена система вътре в нас. Да, и приоритизираме и според тази морковена система реално определяме нашето, нашите приоритети, на къде ще вървим, защо и кое е важно за нас. Това е при човека само. Тези, това, че можем и морковите да ги направим чисто по-човешки, да ги очовечиме и да ги направим много значими за нас. Добре, но виждаш, ние тук говорим само за, за, за положителната страна. В смисъл, нали, получаваш нещо. Ето, тук ще, ще завършиш играта, или ще получиш заплата, или хора ще харесват, малко вероятно между другото. Защо не използваме и негативния фидбек? Мисля, защо приемам в момента? Защо в момента никога не го бие ток, когато се проваля? Това само, това само в руската школа го има. Има наказателни акции, между другото. Да. Белия свят използва лишаването от награда като белия наказание. Свят. Извинявайте, нали, смисъл, изпуснах се просто. Нали, единственото наказание, което използваме всъщност е лишаване от награда. То е достатъчно силно наказание за нормални така, човешки отношения. А те равни ли се горе-долу като ефект? В смисъл, ако го биеше ток в момента, щеше и да повлияе много по-положително. Мисля, аз искам да му помогна, разбираш. Не, не от... Разбирам те. Не. Значи при човека наказанието, примерно едно наказание в ранна детска възраст, което всяка вид насилие някакси е противочовешко за, за неговата дори физиология. Възприема се като токсичност, като отровеност, като стрес реакции, а има една реципрочна връзка между стрес състоянията и способностите ни за учене. Значи в момента, когато нали, адреналина е включен и базовите системи за оцеляване се включват, способността ни за учене, пък ама ли памет и така нататък, приключват. Тоест и обратното, ако се включи учебното изследователско поведение в човека, нещо му е интересно, за да, нали, впуска се в някакви неща, стрес реакциите реципрочно се потискат. Или, примерно, бозайнически принцип, не само при човек. В момента, когато си в беда, стрес системите или системата за оцеляване се включва, изведнъж сработва един механизъм за търсене на подкрепа и помощ от себе подобните. И при бозайниците го има, и при човека го има. И това реципрочно потиска де-факто стрес реакциите.
Но ако това го няма, ако има една отровена среда и развитие с тоци, както искаш сега да направим с Никола. Леки тоци. Леките като, тоци като колегата, имат къде? Изключително негативен ефект върху развитието на, на мозъка, още и на психиката на, на едно дете. Ако не е дете? Същата работа. Нали, тези методи, които така можем да ги адресираме към точно определен профил, с точно определени занимания в полза на елити разни. Служби. Службите ги, тоците ги бият. Супер. Айде, така ще го кажа. А добре, смисъл, това нещо, което гледаме в момента, по различни начини действа приема при деца, защото виждам, че доста често го споменаваш, при деца е това и така нататък. В смисъл, подозирам, че приема това е игра по-скоро за деца, не за то за това печели никого, нали така? Така, софтуера трябва да бъде достатъчно богат, за да може да бъде адекватен за, за определеното ниво на функциониране на човека. Ако е дете, трябва да имаме детски игри, да, с които, нали, да бъдат интересни за детето. Ако сега тук не можем да покажем, нали, абсолютно всички възможности, но да речем YouTube съдържание, ако имаме, да речем, интернет връзка, може да си гледате YouTube клипче в YouTube по желание и в момента, когато влезете в и промените функционирането си, то да се замъгли и да се спре. Тоест, възможност за съдържание като обратна връзка вече е неограничено. Може да си пускате кой да е филм, свален на компютъра и така нататък. Тоест, докато го гледате, може да тренирате определени състояния. И веднага мъгла или точки, или там смаляване на картината, паузиране, ще бъде като обратна връзка, че сте излезли от здравословното състояние. Тоест, вие в това може да интегрирате практически прямо нещо, което е интересно на конкретното, на конкретното дете. Точно така. Сега, един огромен проблем, той Иван го спомена, за екранността, няма как да не се, да се въздържа да го кажа. Значи, екранността е едно явление, което реално променя тотално функционирането на мозъка, особено ако детето ползва екран от рана детска възраст, примерно 5, 6, 8 месечна възраст, застане пред екрана. Той спомена някои от механизмите, нали, по отношение на съня, че има, нали, дава информация на мозъка, че едва ли не е ден, независимо, че наоколо е тъмно и загасени лампи и така нататък. Проблема е, че някакси светлината, която излъчва самите образи, е много подобно на сънищната ни дейност. И реално ние това го наблюдаваме в ЕЕГ изследванията си. При екранни деца имаме си вече индикатори за екранност. Кората започва, все едно е в рем фаза. Тя сънува. И изведнъж академичните способности, способности за учене ги няма. Нежелание да правим каквото и да е друго. Защото не носи това удоволствие, което всъщност дава екрана. И реално то е нямаме конкурентна друга програма в реалността, която да бъде достатъчно интензивно като стимулация от екраните. Тоест не е само светлината, а то е просто смъртите ангажирано с победа. Точно и с така. И ти специално, а сега тук не е момента, нали, индустрията, която е насочена да ни грабне вниманието по всякакъв начин, не само гейминга, това са социалните мрежи, това е Google алгоритми, ако щеш, но и всички невронни мрежи на изкуствен интелект са впрегнати за всевъзможни начини за ангажиране на вниманието ни по такъв начин, че да не се сетим за друго. Огромен ресурс от специалисти, невроучени, които знаят, нали, как работи мозъка, чисто поведенчески са впрегнати, за да може това да се случва. Тоест ти, ако се обърнеш към тъмната страна, ще да правиш това? Нямаш и как да го правя, защото наистина тук вече е морален въпрос. И нали, такива забрани от труда, както в Китай, между другото, реагираха първи до 18 години да се забрани абсолютно всякаква екранна дейност на децата им, вече е в ход. Сега това ще породи други странични ефекти, но е много показателно, защото те държат на работната си ръка. Нали? Смисъл, представи си, ако нямах и работна ръка, да не вършат тези там пет дейности или действия всеки дневно, ефтино. Нали, ако загубят и тези, този човешки ресурс, нали, който аз не обичам тази дума, значи са разбрали, че нещата са много драматични. И тук са наистина много сериозни. Реално,
нещото, което в момента ми е страшно интересно и любопитно, е този проект. Нали, от каква възраст, защо и как заспива, сънува кората по време на екранност и как влияе на качеството на живот и въобще на развитието на децата. Това е темата на деня в момента. А това не е ли прекалено комплексно, за да може да се отсъди лошо е деца да гледат съответно екрани и съответно не трябва да гледат до 18 си годишния смисъл? Няма ли някакъв допълнителен ефект, свързан с, нали, адаптивност към дигитална среда на цяло, свързан с, нали, съобразителност, нали, решаване на пъзели и така нататък? Тоест, на нас ни е лесно, защото вече сме пораснали в реална среда. Представи си, имаш един такъв, една такава приказка. Мога и да знам 5 езика, ама като няма какво да кажа. Така. Тоест, ако аз нямам едни добра емоционална саморегулация, ако нямам когнитивни способности на ниво придобити от реалността, аз не мога и да добавя нищо в виртуалността като добавена стойност. Ще бъда просто един потребител. Тоест, човек може тънка е разликата. Виртуалният свят като инструмент за успехи и постижения в реалния ми свят е едно. А ако е среда за прибиваване постоянно, независимо по какъв начин, там ми е средата, там си изграждам даже един виртуален аз, това е друго. И когато е първото, то си има една здравословна възрастова граница, нека да я прозорец, в който това не е вредно. Нали, в смисъл, трябва да имаме езикова система, защото ако от ранна детска възраст сме пред екраните, конкурентната програма, моята собствена виртуалност, езика в мен, аз не го развивам. Имаме детски градини, в които половината от децата не говорят. Нали? Говорим за един пандемичен процес, за който въобще не се говори, само учители, специалисти и терапевти знаят за него, виждат, че експоненциално върви нагоре. Абсолютно не се говори за това. Тоест, ако ти не развиеш езикова система и интелект, за каква добавена стойност говориш? А не е ли теоретично смисъл? Искам да играя малко Devil's Advocate тук. Не е ли вероятностно да може да имаме подходящи апликейшн или виртуална реалност и така нататък, която да апелира по някакъв малко по геймнат интерактивен начин от, нали, геймифициране на реалността по начин, по който по-лесно да можеш да учиш съответно език, да помниш факти, да се оправиш в живия живот по някакъв начин. Мисля, тя да е просто по-реалната реалност, която е те учи на тези неща. Не е ли това възможно? Веднага ти отговарям по този начин. Представи си, че допаминовите нива от екранна дейност или гейминг са такива, каквито да биеш инжекция амфетамин в тялото на едно дете. В смисъл, как би ти се сторило това, факта, че всъщност веднага имаме една зависимост. Зависимостта е проблема. Зависимостта оцветява като цяло отношението към екраните. И е много трудно в някакъв момент да ти скимне, че можеш да ползваш това и за нещо полезно. Освен да си доставяш директно една стимулация, едно удоволствено усещане. Говоря за ранна детска възраст. Но това е свързано вече и с курацията на типа съдържание, което достига до децата. Тоест, ако ти имаш някакъв контрол върху типа съдържание, което им предоставяш, съответно потенциално може да им предоставиш някаква диета, която да не е скачащи жабки и печелят сутинки. Не? Ами в изследванията, функционалните изследвания на децата, в момента, когато им покажа някакъв екран, син без нищо, директно кората влиза, и то левите зони, директно влизат в сънично състояние. За какво съдържание говоря? Разбираш ли? Проблема е, че е много по-дълбоки сън. Съдържание можеш да всеки да си мечне съдържание. Въпросът е при децата реално имаме едно тотално забавене в развитието. Виждаме един тинейджър на 14 години, ми той изглежда и не само, и психичното му развитие е на 10. Разбираш ли? То това е проблема. Реално забавянето на доминантната частота, която излъчва мозъка назад, всъщност отговаря и за неговата физиологична възраст и психична възраст. И според теб, какъв е изхода от това нещо? Защото ние в крайна сметка в момента живеем в някакъв
капиталистически свят с конкретни моркови в него, нали, съответно. Така, много жестоки са тези моркови. Точно така, и това е реалността, нали, за щастие в един аспект се радвам, че това е реалността, нали, защото алтернативните модели, които сме виждали до момента, са много по-ужасни в други посоки, но в крайна сметка как бихме се справили с това нещо, ако тая работим в рамките на тази система? Смисъл, ето има най-вероятно и родители днес в публиката. Самия, може би, случайност или как, няма значение как ще го нарека, биофидбеците използват също екрани. Сега ще каже, той ми говори разни неща, пък използва екрани за в неговата терапия. Именно заради това. Значи ние сме забелязали ефекта, че ако се смени реакцията на тялото, реакцията на самия мозък към екранната дейност, чрез фидбеци, реално тази зависимост може да бъде адресирана. И точно това наблюдаваме от около 2 години и половина в работата в центъра. Значи, когато сменим отношението към и реакцията, и тези еуфорични състояния, примерно на дете, докато играе, ти си представи сега, любимата му игра Minecraft е пусната тук, обаче в момента, когато адреналиновата система бие инжекция, нали, и имаме страшен дисбаланс на вегетивен план, изведнъж мъгла. И беса. А желанието, първо гнева, но желанието да продължи да играе, изисква от нервната система да пренастрои себе си. И когато отвържем всъщност екранността от този огромен комплекс от реакции, които се случват при зависимостта, това е начална изходна позиция и положение, за да го извадим към реалния свят. И тогава, примерно хора, които вече на наша възраст, по 10 часа са пред екраните, ние не виждаме показателите и параметрите нито на зависимост, нито на вредно влияние от екраните. А добре, в смисъл, тук изпадаме обаче в една много сериозна асиметричност. В смисъл, живота заема много по-голяма част от времето ти, отколкото каквото и да е друго действие, което е корективно действие и така нататък. Какво им правит? Да кажем, ето, родителя Хикс посочвам, нали? Дава на детето си просто ето таблет, нали? Заповядай, аз имам работа. И съответно то хваща там, копае 9 часа, нали, цъка си нещата, нали? Човека съответно вече е приключил с нещата и се така казва, и сега трябва да го правим това дете, нали? Смисъл, не може да е толкова просто. Нали, сега ще го пратим на биофидбек там за половин час, да вкара малко, нали, качествено мислене, нали, пуска го на биофидбека, тук се случва някаква синусоида, много е красиво, нали, и то вече е такова, почва малко да е в правилната посока, ама той 10 часа е гледал таблета, бе. Той също и с всеки един, нали, присъстващ, нали, най-вероятно има някаква патология, която е била надграждана посредством навици в живота. Веднага ти отговарям на въпроса. Правени си изследвания още преди 100 години за това дали на вегетивен план има пластичност. Това, за което говориш. Представи си един брутален експеримент, в който вегетативни нерви са закачени за скелетни мускули. Намишлете, не на хора. Нали? Не си представи. Пак е руска лаборатория, но не е при хора. Супер, супер. Всяко едно движение на мишлето предизвиква вегетативни реакции. Повръщане, гадене, какво се сетиш? За 3 месеца. Симптомите се обиграват. Тоест, дори на вегетативен план имаме една пластичност, която поне 3 месеца. Нали, психиатрите ще кажат, нали, поне 3 месеца трябва да пиеш нещо, за да видим първите ефекти от него. Нали, горе-долу е така. Нали, знае се това. Тоест, за да промиеш един мозък или да промениш някакъв модел, вреден навик и да заложиш алтернативен, полезен, здравословен, 3-6 месеца е долния период. Така че всичко може да бъде като навици пренастроеност, обаче системна работа в правилната посока. Не проба грешка във всички посоки. Тоест не трябва да се конкурира с цялото време, което е отделено примерно несъзнателно върху тази дейност извън биофидбека, а просто систематично, таргетирано в рамките на някакъв все пак не ужасно къс период, но не е много дълъг. 3 месеца не е интересно. Много дълъг. Не е... Абсолютно. 3-6 месеца е един разумен резултат, с който да обърнем процеса. Добре, Стояне. Благодаря, че ни разказа за биофидбек. Това беше ужасно интересно. Аз продължавам да мисля, че
И аз благодаря. Но... Че едно средно статистическо дете може да се представи по-добре от Никола днес. А, дори с такава хубава геймърска клавиатура, която аз му предоставих така великодушно от моя страна. А, продължаваме след буквално 5 минути, тъй като вече малко напредваме с времето. Продължаваме с нашата дискусия, където отново напомням, може да задавате въпроси за нея на сайта sli.do с код Brain. И така, бързите. Добър вечер. Ало, чуваме ли се? Здравейте. Без да правим това. Завърнахме се отново вече на мека бебело, в смисъл значително по-меки от столовете, които имахме в първите две представения. Аз лично се изкривих вече, но няма значение, колеги, в смисъл вие сте си го преценили по този начин, вие си знаете. Напомням, идеята на тази част от събитието е да, нали, направим една дискусия, която ще видим, нали, точно колко ще направим. Но и вие да задавате въпроси. Като вече има някакво немалко количество въпроси, но все пак, ако, нали, ви е напънало и, нали, идват въпросите, може да го, нали, генерирате вече това желание в сайта sli.do с код Brain. И преди да се включа с всичките ви великолепни въпроси, аз първо имам един такъв малко по-общ въпрос, който засегнахме преди малко покрай темата за неврофидбека. А именно, как по дяволите мерим наистина в момента мозъка? В смисъл, кои са нещата, които са най-ефективни и най-гранулярни като начин на мерене? В смисъл, това, което правим в момента, най-смисленото нещо ли е, което може да достигнем? Има ли неща, които знаем, че на всеки един от вас би било много по-полезно в практиката? Нещо, което може да е някаква иновация, да ви позволи повече неща, съответно да имате по-голяма яснота и точност, съответно как работи мозъка. Искам господина Шчавата първо да каже. Да. Включи ли си микрофон? Не. Я говори просто. Включи ли е микрофон? Аз очаквах, че няма ми включиш микрофон, обаче. Ами, в ретроспекция добре да е. Ами, моето мнение за моментното състояние не е много високо за меренето на мозъка. Тъй като информацията, която получаваме, включително такива методи, като функционалния магнитен резонанс, който ние използваме много, от вкарването на електроди в мозъка, което също правиме при много пациенти, ни дава една много груба представа. Използваме електроди, които са, да кажем, с диаметър около 5 мм или около 1 мм, с което се опитваме да пресъздадем невронални мрежи, съставени от неврони, които са с размери в микрометри. Тоест, правим едно обобщение на милиони неврони и в крайна сметка получаваме много повърхностна представа за функционирането на мозъка. Тоест, смятам, че за в бъдеще с развитието на регистрирането на електромагнитни полета, т.е. да опитваме да генерираме в пространството някакъв сигнал, който да идва от всеки неврон, и след това изчислението на този сигнал и връзката му с други може да ни даде информация, но сме на етап да записваме повърхностно мозъка и въпреки това да сме полезни, но трябва да останем скромни, тъй като информация, която получаваме, много, много повърхностна. А какво значи да усредниме съответно милиони неврони? Мисля, как работи това нещо? Тоест имаме сигнали, които просто се усредняват в рамките на някакъв реал, или как работи това по дяволите? Ами, работи по начин, по който, например, ако сега направим сателитна снимка, нека да... Да, сега това ми хрумва. Много добра идея, хрумна ми така спонтанно. Ако направим сателитна снимка на София, въобще няма да разберем какво се случва в тая зала. Т.е. ще имаме отгоре на сградата, какво, че има една сграда, че има покрив. Ние сме вътре, не? Но ние сме вътре и дори да се, може би ще е малко по-топло, тъй като сме много хора, сме се събрали, някои са се изпотили. И ще има някаква информация, която е много повърхностна. Т.е. може дори да бъде хванато, че тук има повече хора, отколкото в съседната сграда, където, например, спът 10 човека. Mm-hmm. Но няма да добиеме представа за събитието, което става, което тук
ти водиш. Даже няма да знаем, че ти го водиш това събитие. Няма да знаем, че и аз съм тук. Тоест, много неща ще бъдат изпуснати от вниманието. Двете най-важни неща. От една сателитна снимка. И няма да се разбере голяма част от информация. Това имам предвид. Тоест, ние регистрираме нещо повърхностно отгоре, но изпускаме много детайли и дори да знаем нещо, изпускаме повечето. Ако имаше ти тези повече детайли, да си представим, че ние може да мапнем всеки един неврон, нали, точно какво иска да каже, не, с какъв интензитет и така нататък. Това по какъв начин би повлияло на твоята работа? Например, сега това, което се развива като невропротези. Ако имаме човек, който има прекъсване на гръбначния мозък и е с параплегия или квадриплегия, още по-лошо, т.е. не може да движи и четирите си крайника. Сега се развиват различни девайси, които могат да прескочат това прекъсване. Т.е. сигнала, който е получен от кората, например да си раздвижи десния крак, може да бъде предаден на гръбначния мозък и той да започне да ходи. Когато имаме много повърхностна информация, може да се стигне от там да прави някакви груби движения, но не и истински да ходи. Ако имаме достатъчно информация, може да го предадем точно на гръбначния мозък, който не е много сложна структура, и той да може да дори да играе футбол. А това свързваме също и с диагностиката на конкретна патология. Т.е. ако имаме много по-фини такъв тип сензори, тогава знаеш ли, че тия лепенките там, дед беше наслагал там зелените лепенки, ще са някакви много по-малки лепенки. Точно това значи. Да. Бихме могли да махнем по-детайлно. Но това поне според мен остава извън, казва да изглежда още по-драматично, извън рамките на нашия живот. Не се развива толкова бързо медицина. Т.е. не трябва да си мислиме, че това ще стане утре. Много е така апетитно да се мисли, че ей сега, нали, ние сме на ръба на някакво върховно откритие, което ще направи голяма стъпка, но това, което аз показвах, тези електроди в мозъка, са въведени през 50-те години на 20-ти век. И ние ги използваме през 2022. Така че трябва да останем така реалисти и че има много неща, които ни изглеждат, ей сега ще ги достигнем, те всъщност са далече. Тоест това малко е сходно като проекта на Neuralink на Elon Musk. В смисъл, то не е ли практически това нещо? То се опитва... То не е на Elon Musk, той просто е такъв, поне според мен е много плямпа, има много пари и си прави добър пиар. Това е проект, който е измислен на... Не знам. Мисля, че малко прекалено много пари има. Но това е друг проблем, негов си проблем, не си вика. Това е проект, който е много по-стар от Elon Musk и се прави много по-отдавно, когато на него му хрумне да инвестира някакви пари в него. Невропротезирането е начин да се опита да се заобиколи даден проблем в нервната система чрез компютри и има достижения, които обаче за съжаление опират в граници поне за момента, така че да не стане достатъчно, че да върши много работа, върши и малко работа. Пример ще кажа, един параплегик сега може чрез тези невропротези да ходи с проходилка, което е голямо постижение, не е като да бъде в инвалидна количка, но не е като да може да ходи. Да, само едно нещо не разбирам, момчета, ще му позволите той да иззема цялото ви екранно време. Не смисъл, аз тук, ами това аз го чувствам, с но ти трябва, вие, нали, това аз го почувствам, но ти трябва да го почувстваш преди мен. Не искам се почувстваш първо малко некомфортно, съответно, за да мога се свалеса. Чувствах се, но не ми е некомфортно. По какъв начин по-точните измервателни уреди ще ви помогнат в вашата работа на вас двамата? Пуснато ли? Автотензора в случая. Добре. Най-доброто. Понеже доцент Минкин не се чувствам засегнат, че бе взето от времето. Сега, във връзка с стания конкретно и по-точните измервателни уреди. В един утопичен сценарий, в съня, чрез различните му начини на измерване, хипнограмата, която беше представена, полисомнографията като така по-стандартен метод, се крият маркери, така наречени биомаркери, които в психиатричната практика, например, като един частен случай, могат да се коренят диагностични, много важни диагностични белези. Дублирайки малко мнението на доцент Минкин, но отнесено към така нашата специалност,
и ние не сме все още там. Много неща са на етап пожелателно, много неща трябва още да се изяснят. Изясняването им включва изясняването на сложни мозъчни функции, които са част от съня. Тоест, ти дори да знаеш съответно с перфектна точност, нали, коя част от мозъка в момента е активна, в смисъл, кои конкретни неврони файерват и така нататък, ти към текущото ни разбиране за мозъка пак няма какво да правиш тази информация. Имаш информацията, но просто е някакъв big data, в смисъл няма какво да правиш. Не. От тази гледна точка ти също много хубаво дефинираш въпроса, защото ти го дефинираш много детерминистично. В условията на перфектна информация. Точно. Знаем ли изходното положение? Ако знаеш напълно началното положение, положението на всяка частица, която е във всеки неврон, всеки метаболитен процес, енергията, която се влиза и излиза от системата, предсказваш и какво се случва от този мозък, какво излиза. Комплексна е. За жал, мозъка е комплексна система и малки промени в началните изходните положения транслират в страхотни промени в крайното положение. Тази несигурност в системата ни пречи да имаме този перфектен, идеализиран, детерминистичен вариант, който, за който ти говориш. А ние не сме дори на една стотна в действителност. Но теоретично това, за което си говорихме с тебе, поне диагностицирането на дали сме имали хубав сън или не, посредством малко по-детайлна технология, прямо да можеш да имаш някаква гривна, която наистина работи, нали? Теоретично поне ще може да ти каже, пиши зле. Не знам има ли възможност за един от слайдовете. Не този конкретно, но ми харесва също. Имах един от слайдовете, който беше Machine Learning, трябва да е заглавен. Защото има една статия, която макар да не е толкова хубава, колкото този слайд, този мим, е пак доста информативна. И той касае точно Machine Learning, който е така един от по-новите модели за карането на компютри да заучават ЕЕГ, така, не този, но сме част от... ето това. Къде се ми как избра с... ето това. Та това безумно сложно изглеждащо нещо е всъщност серия от аналитични методи, които накрая бълват компютър, който се научава на моменти да диагностицира по-добре от хора, които това им е било цялата кариера да правят, инсомни, различни видове инсомни, даже може да ги кластерира и да изважда нови видове инсомни, за които ние дори не сме подозирали да ги класифицираме по този начин, че въобще са съществували. Тоест, пак с оговорката, че не сме още там на технологично ниво, камо ли пък и на организационно, това да се инкорпорира в рутинната медицинска практика, има наченки, че можем някой ден да стигнем в момента, в който с помощта на изкуствения интелект, дай Боже и естествения интелект в тандем с него, да достигнем някакви пожелателни, добри практически резултати. Като човек, който още не е вечерял, единството нещо, което виждам тук е месо след 3 секунди. Има ли го в програмата? Стояне, ти как може да се включиш по този въпрос, преди да се метнеме по въпросите на публика? Ми за мен това не е развитието на посоката на развитие на науката, така че да разберем по-добре човек. От 100 години се знае един прост закон, закон на ефекта се нарича. Трябва да постигнем определена цел, определен точен резултат и това структурира и функционално и всякак всички налични системи регулаторни, защото да се постигне този ефект. Това може да стане по десетки, стотици, вероятно хиляди начини. Телелогично съвкус. Така. Тоест, какво значение има дали знаем абсолютно всеки рецептор и невротрансмитер каква роля има в комуникацията на един неврон с друг или пък всички детайли в работа на невронната мрежа, като нейната задача е да намери крайно решение и полезен резултат. Без значение как. Сега, това си го представи като не само функциониране на тялото. Ти имаш един психичен живот, един субективен живот, който много често се разминава тотално с състоянието на тялото ти. Примерно, казваш. Какво беше това? Имаш един психичен живот, чисто нищо общо. Чисто субективно ти си изградил една такава представа за себе си, за света и за всичко останало, което няма нищо общо с твоето функциониране на телесен план. И имаш и още един план, социален. Моето мнение беше по-високо за него.
това е било съвсем безсъзнателно. Не си бъди никакъв. Спонтанно. Имаме и още един социален план, общочовешки, нека го наречем. И сега си представете, че едни взаимоотношения между двама души реално структурират, функционално и всякак настройват всички ваши регулаторни системи, защото да се случва това, да се намери решение. Тоест, какъв е смисълът да търсим и да имаме тази база от данни, информация за всичко, което се случва на атомен план и молекулярен, като всъщност стойността и значението и ценността е в нашия живот като цяло, пълноценен живот. Това е крайната цел винаги била на всеки човек. Тоест, биопсихосоциалният модел от гледна точка на този прост закон, че крайният резултат всъщност организира всичко надолу до молекулярен план, е напълно достатъчен, за да може човек да подхване не толкова да разбере какво се случва, а да помогне на човека. Е хубаво да стоя, ама ти тук, що разбричка цялата ни концепция за фундаментална наука. Не, в смисъл, то в крайна сметка ние най-вероятно този това прогрес... Това също е фундаментално. Да, но тази иновация, която ние ще постигнем, то най-вероятно някакви хора ще блъскат някакви неща в някакъв ЦЕРН, ще ходим, ще правим някакви сателити и след това някой ще установи, знаеш какво, това мога го използваме да сканираме главата на ето пичага тук и да получаваме някакви резултати. Нали? Тоест, не винаги е телеологичност, посредством което ние достигаме някаква цел посредством някаква серия от стъпки, а понякога просто ние имаме тази технология, която прави Хикс и може да я приложим за Y и съответно стигаме до нещата, които и ти искаш да измериш. Не отричам. Двата подхода трябва да си подадат ръка. Но един няма да доведе до решение. Това исках да кажа. В 2000-та година картирахме генома и разбрахме, че не разбираме от генетика. По същия начин 2015-та тръгнахме да картираме мозъка, конектона. Стигнали сме до, не знам вече до къде сме стигнали, не знам дали ги следиш тези неща. 2-3 кубически сантиметра били вече картирани. Ще го картираме и ще разберем, че нищо не разбираме от мозък. Това, между другото, след това ще се спрем и на тази тема, защото мен ми е интересен специално за картирането на мозъка. Но мисля, че вече е време да заходим и към въпросите на публиката. Между другото, забелязате ли как съм с около 40 девайса в момента? Имам таблет, телефон, си малко ще извадя един тук часовник, не да гледам и него, направо ще откача. Напълно заслужено, между другото, повечето въпроси в sli.do са за съня. Според мен. И ще ги зададем всичките тях без никакви други въпроси. Така че, Иване, какво можеш да кажеш за така наречения lucid dreaming тип сънуване? Дай му! В което спящия осъзнава, че сънува и може да участва активно в развитието на съня си. Тоест някакъв инсепшън се случва там. Някакъв deep inception се случва. Да. Сега, да, те съвременните филми много са спомогнали за популяризирането на lucid dreaming-а. Практическа стойност, която да има, за жалост, пак трябва да съобщавам лоши новини. Но, като концепция точно какво представлява? Най-вече да се върна към пак тази разлика в нерем и рем фазата, ролята на различните сънища. Това е всъщност по-важното, отколкото факта, че човек може да контролира активно съня си, да може да се вижда в него, да може да си контролира движенията в този сън. Това са пак по-скоро странични ефекти на механизми на съня, които първо, че още не разбираме напълно и второ, не винаги е сигурно, че имат някаква практическа цел. Тоест, не е напълно обосновано научно, даже няма и много сигурни хипотези, които да са с достатъчно обяснителна мощност, които да кажат, да, lucid dreaming се случва, защото това, това и това изпълнява тази. Това са по-скоро байпродукт, странични продукти, странични ефекти на механистичното ниво, на което сънуваме. Главната разлика е точно наистина разликата в сънищата в различните фази на съня. Едните имат повече отношение към емоционалната регулация, тези са по-вероятните и да ги помним в интерес на истината, защото ме пита защо помним едни сънища, не други. Емоционално натовараните сънища ги помним по-добре и то, за жалост, тези с негативен ефект, т.е. нещо, което отрицателно ни повлиява. Ето виж, негативният фидбек работи. Само казвам. Запаметява. Добре, тук имаме... успях да изровя от около 400 въпроса, един, който да не е за съня.
Мога ли да кажа нещо аз в тази връзка? За мен е всякакъв опит на съзнателен контрол върху едни базови процеси, каквито са естествената ритмика, включително и едно сънуване, което спонтанно, да речем, ще някакъв афект ще бъде преработен. Един съзнателен контрол в това състояние, обикновено знаем, че съзнанието трябва да бъде изключено, за да заспим. Тоест, тялото някакси го изключва като регулаторна система, за да може да си подреди къщичката. Тоест, съзнателният контрол обикновено създава много буклуци, Иван го каза. Нали? Тоест, идеята да сеем бокуци в по-дълбоките нива, аз лично никога не съм разбирал тази посока. Тоест, да нямаме доверие на живота, такъв какъвто е и еволюирал и в нас, който тупка, но съзнанието е толкова арогантно, че иска и не само съняваме, ако може и дълбоките трансови състояния там да участва активно и да може да пипа, нали, като една детска мечта, нали, общо взето, тази посока винаги крие огромни рискове. И създава проблеми. Тоест, твоята заявка тук е, че имаме хюберис практически. В смисъл, че нали, кои сме ние, че да бараме? Не да, ама в смисъл, ние сме същите тия, дето ядат тонове захар, нали, цъкат си на телефона по 8 часа и така нататък. Да. Тоест, очевидно нашето нали, базово съзнание е доста смотано и съответно е много обусловено от някакви еволюционни процеси, които са му натискали главата нали, под водата някакво количество време. И съответно ние сме... Нали, тендираме към някакви неща, които не са задължително супер полезни. Така че, може би, има все пак някакъв баланс върху. Абсолютно съм съгласен. Обикновено първите, нали, и в детското развитие, първите признаци на интелекта, това е лъжата. Нали? Тоест, реално, ранните етапи на развитието на интелекта винаги е свързано с порази. Нали? Айде така ще се изразя простичко. Но с времето трябва да узреем с тези неща. И да знаем, че това е нещо, което можем да пипаме в друга посока, но не е тази здравословна. По-скоро ето така е. Искам все пак да си задам въпрос, който не е за съня. Който, между другото, не знам кой го е задал, след малко да ми каже, но... И аз исках да го задам този въпрос, обаче ме беше срам, така че благодаря ви. При премахване на една от хемисферите, запълва ли се пространството в черепа с някакъв материал? В смисъл, предполагам, че да. Обаче бях такъв, нали, защото най-вероятно ще, нали, малко знам, че, нали, със сигурност трябва да има някаква противотежест, нали, така. Ти, много ми интересно, ти с какво мислиш, че се сбъл. Не, наистина, според мен това е по-интересно от моя отговор. Аз винаги съм си представил, нали, знаеш, Едно от две неща, окей. Ти ще кажеш. Първо маджун. Щото, не е смисъл, всеки път, като имаш някакви дупки по кейпрозор, маджун. Второто, като малък пилон, винаги обикалях там из квартала и едно от най-интересните неща, които можеш да намеря, не, имаш едно, което прилича на такова, като на... Абе, прилича като такова пухкаво вътрешно за стол, само че беше вътре с стъкло. Ето точно това е. Оцели го! Траси! Стъклена вата. Стъклена вата, точно така. Стъклена вата. Сигурен. Аз бях убеден, че него и Тодор ще са по-така, по-примитивни, ще ви хареса повече от моя отговор. Затова нека оставим ти отговори, защото просто аз ако отговоря ще ви разочаровам. Ами... Запълва се. Това е всъщност много, много важен, така, много важен въпрос. Тъй като главата ни, освен мозък, има много вода. И сега, тук гледайки неговите две течности, той повече пи от едната, да се запълва с най-обикновеното нещо с вода. Тъй като в мозъка има вода и мозък, в главата има вода и мозък. Махнем ли някакъв мозък, аз ви показвах и картинки на оперирани тумори, махнем ли цяла хемисфера, веднага, в смисъл в рамките на денонощие, тъй като седейки си тук, ние произвеждаме около 24-25 мл вода всеки час. И всъщност много бързо за едно денонощие запълваме тази кухина с вода. Това се случва, но да, много така банален отговор. Радвам се, че ти отговори по... Бачай се! По-интересно от мен.
хората ще запомнят това отговор. Да. Чухте го първи на сцената на Рацио, стъклена вата. Или маджун, но всъщност с вода. Да. Запълва се с вода. Междуто много е важно да обработваш маджуна, докато е мек, все още не се рони. Както и да. Как подявалите славате вода вътре? Смисъл в някакви, като турбички или какво? Мисъл, до... Ама нали так му... Нали так му това обясняваме до сега? От време на време имаше неща така липсват и... Еми стъкнете вата. Не я слагаме, т.е. ние слагаме, да, ние може да сложим вода. Да. Като махнем мозъка, пълним просто с вода, с физиологичен разтвор. Но дори да не го напълниме, оставяме с въздух да се напълни. След това мозъка се запълва, сам произвежда вода и би заместил въздуха с вода. Така че, да, ние го казваме на сестрата, може ли да ни дадеш топла вода, тъй като в някои случаи водата, когато е студена и така не е приятно за останалата част на мозъка. Така че го запълваме с вода, която е 37 градуса, горе-долу. Това е скандал. Така. Между другото, просто долейте малко вода, не знам, това не е сериозно. Не знам дали това искате да чуете, но да, в главите ни, като си разклатиме главата, той сякаш мозъка плува. Той наистина плува във вода. Има съвсем малко соли, нали, че се е ликвор, тук някой ми подсказа, че е ликвор, да, се казва, но ликвор на латински означава течност, на български е вода с малко сол. Аз съм филолог. И? Сеща се? Само вода. Искаш нещо и споделиш ли се? Лично. Бе, т.е. искаш да ми кажеш, че... Т.е. искаш да ми кажеш, че мозъка ми се поти. Не, плува във вода. Не, това не е подпота, е доста по-солено нещо. Фигуративно. Подобно на течността, която е до уискито ти. Много си малко, с малко соли. Продължаваме към интересните теми. Сън. Аз пия често, по 9-10 часа на нощ. Кой си ти, бе? Кой си ти? Тайните ги искам за добрия сън. И между другото има... Кой наистина това? Да си дигна ръка. Хареса ми, че е само един човек от над 100. В смисъл, това може да са няколко, но е само един. Ама са го и лайкнали. Уха. И съответно продължава. В смисъл, на гласата не спира тук по никакъв начин. Пита, това вредно ли? Ма се събужда с аларма, сигурно, признай си. Без аларм. Сега. Няма деца, едното хубаво заключение, което и съседи може. Деца. И съседи деца, и деца въобще някъде в... Да. По същество. Колко часа бяха? 9-10. 9-10, уха. 9 часа, 9-10 часа е по-към горната граница, но на нормалния сън. Пак, с оговорката, че това е средностатистическия нормален сън. Много е важно, пак казвам, да може да се... Еха. Много е важно следенето на ефектите от съня. Пак, това, което стана и въпрос по време на... когато имаше слайдовете. Как върви настроението след това през деня, способност за внимание, за концентрация, тъй като по принцип има състояние на хиперсомния, това е прекалено продължителен сън, които имат ефекти, които са много често много подобни на тези при сънната депривация, с снижени възможности за така пълноценно паметово функциониране, за внимание, за концентрация, раздразнителност. Така че при положение, че това нещо съня се калибрира с фидбека, който се дава от самия организъм, тук има много допирни точки с това, което е като централна идея на доцент Везенков, всички критерии за пълноценен сън в такъв случай са изпълнени, независимо от самата продължителност, номинално като число. Няма поводи за притеснения, само за гордост. Отвратително. И завист. Така и така сме на тема и кондициониране. Имаме един въпрос, който отново е свързан с сън, но все пак по някакъв начин трябва, нали, да ги разредим, че някак. Ако стана рано, в 6 сутринта, например, и си кажа на ум, че трябва да стана в този час преди да заспя,
структурата на това изречение особено, успявам да се събудя няколко минути преди алармата. Тоест, тук заявката е, че ако човека се кондиционира съзнателно, нали, преди да заспи, съответно той успява да го направи. Това звучи ли като от твоите неща? Не са въобще мои, те са масови. Това не е единичен случай. Много хора го правят. Включително и аз самия без биофидбек. Чесът, ти ставаш без аларма. Мога да стана 3 минути преди да бие алармата. Това не е сериозно. Стига бе хора, това е... Има, да. Тоест това отново е... Много кондиции... хора го правят. Ага. Това са мои наблюдения, смисъл споделят много хора това. Така че не е нещо феноменално. Я не пиете алкохол. Продължаваме нататък. Той въпрос буквално е писан за мен. Случвало ли се да направите пациент от глупов умен? Обратното по-скоро. Искате ли ви се случи? То това е, наистина, този въпрос не е толкова не е толкова прост, колкото ти изглежда. Пак че не каза ти изглеждаш. Не. Защото, например, ако вземем нашия тук скромен колектив на този подиум, ако тръгнем да правим някакъв тест, когнитивен тест, някаква сложна задача, може да се окаже, че един от нас, няма да кажа кой е, в крайна сметка, може значително да влуши резултата на четиримата. И ако ние го изхвърлиме навън, в смисъл не да го унищожаваме, но просто го изгониме навън, да постигнем по-добър резултат. Тоест, това е, например, една от целите на хирургията на епилепсията, да махнем 1 мл или 4 мл от литър и половина и целият останал мозък да функционира по-добре. Тук наистина ти го приемаш лично, но сега това е вече друг проблем. Ще умра. Така че да, възможно е. Отговорът е възможно. Може би трябваше да кажа само възможно. Не знам, що така. Но да е по-ясно. Аха. Иване, отиди си. Няма значение. Има най-различни видове интелигентност. И за това как ще тръгнем да мериме тази интелигентност, така че Краси е абсолютно прав. Какви са критериите? Можем да изкараме един човек много умен и по отношение на друго много глупав. Така че всичко е въпрос на мерене. Е да, но със сигурност имаме някакви прямо стандартизирани скали, по които може да го кажем. Не? Те са и те са относителни. IQ също е супер относително. Тоест ти си от към школата, че нали, съответно това, което тестовете меряте, е способността ни да минаваме тестове по-скоро. Учително, може да се научим, да. С тебе ще спорим. Супер. Продължаваме нататък към основната част от нашето предаване, което е сън. Защо различните видове бозайници имат нужда от различно време сън? Това не знам дали е в скопа на твоето сън нещо. Се постарая. Се постарая. Сега, сред... Да. В цялото животинско царство всъщност има изключителни примери за различен начин на сънно функциониране. Включително има китове мисля, които по време на сън едната хемисфера може да е в състояние на бодрстване, другата хемисфера е в състояние на всички. И делфини, да. Да, да. Мерси за... Всъщност, различните изисквания на различните видове са това, което предопределят как ще се развие съня. Под какви фази, под колко продължителност, колко фази, както споменах, като брой през деня сънни фази ще има. Не като структура на съня, ми както казах, доста от видовете са всъщност с полифазичен сън. Т.е. ние сме един от малкото, които така можем само с веднъж спане за 24 часа да се чувстваме така бодри и ще можем да функционираме нормално. И това в интерес на истината от относително скоро, 150-200 години, това нещо, което сме си само наложили. А добре, смисъл, в такъв случай има ли някаква граница на демаркация, след която вече има сън? А преди това просто има тъпо. В смисъл, да я знам, прямо мравки. Не сънуват, просто им е гадно. Мравчици. Да.
Смисъл, по кое време съня се появява? Знаем ли със сигурност прямо кои видове сънуват и кои не сънуват? Нали? Защото хикс причини. Смисъл, изисква ли някакъв инструментариум, който е в главата, нали? Който нали, може да ръмва съня на него? Да, да, да. Еми ето, както е с полисомнографията, което всъщност е като златен стандарт да знаем за това в коя фаза на съня е човек и кога всъщност е настъпил съня и кога е още активен, тъй като ННО, първата НРМ фаза, се води първата фаза на съня, но преди това има един латентен период, който не се счита за част от сънната архитектура. Така че интересен въпрос, който задаваш. Демаркацията е електрографска. Просто чисто, да, подлежаща на инструментариума, с който разполага. Нещото, което мерим, зависи от това с какво го мерим. Но то прилича, трябва да прилича на съня, който ние познаваме до голяма степен. А те евентуално може да имат друг процес, който не прилича на сън, но играе сходна функция. На преживенческо ниво е това много трудно да се каже, защото отдавна не съм бил в главата на мравка, трябва да си призная. Известно време е минало тогава. Но да, това е малко по-философски въпрос. Малко по-философски въпрос, отколкото мога да кажа, че е стриктно медицински. Готови ли сте за философски въпрос? Може ли само една метка? Давай. Преди няколко месеца имаше едно изследване, много ме впечатли, за изследване на неврончета на хидра. Това е първия тип нервна система, дифузен тип. Хидра. Какво представлява хидра? Нещо като коралче. Представи си като растениеци с пипалца, всъщност животинчи с нервна система. И там откриха всъщност, нали, се открили няколко типа режима на работа на тези неврончета. И т.е. на съня или различните видове функциониране на нервната система го има от нейната поява. Хайде така ще го... Можем да го кажем спокойно. Така че някакси съня е от самата зора на създаване на нервна система. И е неотменна част от нейното съществуване. Да, явно е някаква адаптация, която се оказва безкрайно полезна. Добре, готови ли сте за тежко философски въпрос? Откъде знаеш, че не си пеперуда, която сънува, че е човек? The Matrix. Значи, имаме психиатър, принципно, който е в момента в залата. Дежурен. Не е нужно да се идентифицирате в момента, просто може да ме намерите след това, не казвайте нищо. Ако все пак искате да кажете, кой ще попърхайте два пъти с... Jesus. Да, един от другите коментари е доктор из хумър, емоджи. Добре, продължаваме нататък с основната част на нашето съдържание. Отново, още малко сън. Сексът при сън как влияе на съня? Ти не знаеш. Как влияе? Така. На мен този въпрос всъщност ми е... Също бих си го задал. Да. Има ли някаква разлика между половете? По смисъл, как влияе на мъжете и как влияе на жените? На съня или по принцип? Не, секса как влияе на съня при мъжете и при жените? Дали има някакъв полов диморфизъм? Защото аз съм забелязал, това го бях виждал някъде, например, че при тройките много било хубаво да има, например, мъж с две жени, което и от моя гледна точка ми строго логично. Защото... Чакай да довърши. Чакай, не се намесвай. Не е ли всъщност, че мъжът доста по-лесно заспива след това, отколкото жената? Не е ли наистина някакъв такъв, да има полудиморфизъм? Тоест, ако има, например, мъж и две жени, било много хуже, защото после жените могат да си говорят, докато мъжът спи. Това са емпирични данни. Аз по-скоро си представям, че мъжът заспива по-лесно, защото заспива до жена. Не, а жената не заспива, защото заспива до това, нали? Смисъл, това е много по... Чакай, после изречението с аз си го представям. Тоест нямаш информация такава. Аз не притежавам такава, но ставам отворен за всякаква такава информация. А.
Добре, нека за секунда да излезем от сексуалния живот на лекарите, патологите на нашите зрители и така нататък. И... мисля, че в дъното вече буйстват. Някой трябва да ги озапти. Заптиятата, примерно нещо такова. Добре, малко по-сериозен въпрос, въпреки че и тези са много сериозни, но в съвсем друга тангента. Кои са новите технологии, които бихте искали да приложите в практиката си? Като това е отворен въпрос към всеки един от вас. Има ли нещо конкретно, пълно да я знам, изкуствен интелект, там да ходи да гледа неща, да ги копае и съответно да е много по-добър пълно диагностик? Или нещо друго, което е нали, on the frontier of science в момента, което все още няма опция в вашата практика, но потенциално бихте искали да може да го въведете в нея? Започна аз. На мен напоследък, последните години ми липсва повече човешкостта. Технологиите определено не ми липсват в работата и в посоката, в която сме ме хванали, защото моето наблюдение и моето усещане е, че някакси човек е подложен на... самия човек се подлага на самоунищожение чрез технологиите. Не отдавам преди 10 години си позволих да кажа, когато се изкуственият интелект така се разгърне в своя пълен потенциал, ще покаже какво не е човек. Или интелекта, защото дали ще го наречем изкуствен или естествен, то вече разлика няма. Видя се, че е много сходно работят и двете. Да идентифицираме човека с неговия, единствено и само с неговия интелект, е огромна загуба. Това значи да му ампутираме душевния свят, това значи да ампутираме всичко човешко. Аз така бих отговорил на този въпрос. Изкуственият интелект ще си, както се казва, ще заеме своето място като продължение на нашия интелект, но в никакъв случай не трябва да замества човек. Интерес ми е, би ли казал абсолютно същото нещо преди 60 години, примерно. Нямайки реквизита за нещо, което ти вършиш в момента. Примерно, нямаш тия много яки игри, където Никола играеше и така нататък. И съответно ушеше, бе, ни трябва тия неща, бе. Имаме си тук всичките други яки неща. Принтираме, гледай, имаме калкулатори, нали, принтираме си неща, нали, имаме факс, супер готино е. Крайната цел в нашата терапия, биофидбек терапията, въпреки че използваме технологии, е да ги махнем от живота си. Ако човек е дошъл на терапия с часовник, който постоянно си мери пулса, излиза с едно вярно субективно себеусещане, кога е или кога не е в определени състояния, без технологии. Това е целта на успешната терапия. Тоест, на теб е по-скоро посоката, дори придобивайки нови технологии, е по-скоро те да бъдат екстирпирани от живота ни под някаква форма. И поне да не зависим, нашата ценност на система, ако щеш и това, което ни прави човек, да не зависи от тях. По-скоро това. А иначе, че живота ни зависи от тях, кой се лишава от прекрасни инструменти? Нали? Но в никакъв случай да не заместват нас. Виждам, че нещо вече решаваш. Нещо се подготвяш. Намислил си нещо. 100% някаква глупост, между другото. От себе казвам. Но... вече му познавам погледа. Знам какво се случва в тази глава. Без да гледам вътре. Ами, не. Пак не позна този път. За пореден път. Сега ще разочаровам. Ами, аз искам да се измисли нещо, което до някъде да унищожи голяма част от работа, която аз вършам. Съвсем сериозно и не на шега, мен много ме травмират повечето от нещата, които правя. Например, повечето туморите в главата са злокачествени. И тук не говорим за някакви чувства такива, или прекален драматизъм, но да виждаш дете или възрастен човек, който го оперираш и знаеш, че ще умре след година и половина, е много неприятно. Включително тумора, който го показах там, средната преживяемост на един млад пациент, например, 10 години. И туморите, една голяма част от тях са нелечими на този етап. Има за щастие много лечими,
но специално в главата злокачествени тумори няма никакъв прогрес през последните 30 години. И става въпрос за тумори, които възникват дори без никаква провокация, просто мал шанс, тъй като клетки се размножават, някой се размножава погрешно и възниква тумора, който е всъщност един неконтролиран растеж. Така че съвсем сериозно аз смятам, че развитието на генетика, която за нещастие буксува ужасно много, и това да може да върнем някаква генетична грешка назад, т.е. нещо, което би унищожило 3/4 от работата ми, бих много се радвал да се случи. Така че да има някакво решение на огромна част от онкологичните заболявания, които продължават да тормозят човечеството. Тоест някакво локализиран тип CRISPR, нещо, което да може да... Например, да, който да може да намери тръгналите по погрешен път, по погрешен път клетки и да ги поправи така, че да бъдат нормални. Така че има много, много сериозни проблеми, които са, не са етични, които са чисто медицински, които, за съжаление, буксуват от десетилетия. Ивана? Моето мнение то на пръв поглед изглежда малко встрани от това настоян, което сподели, но всъщност не е противоположно мнение. То доста се припокрива. С тази разлика, че макар да премахнем зависимостта от технологията, наистина да заема един от топ приоритетите, особено с модернизацията и съвременните трендове и тенденции, място за такива технологии, както например Deep Learning, Machine Learning и изкуствен интелект, за мен има в клиничната практика. Защото ние като лекари, като клиницисти, като практикуващи медици сме все пак хора. Този мозък, за сметка на всичко, което може, което е верно, има огромен капацитет, все пак има и някои неща, които превентират да взима винаги правилни решения. Има и когнитивни изкривявания, които са отчасти, някои от тях еволюционно закодирани, други ние си ги придобиваме. На всеки случай не сме винаги пълноценни в оптимално взимане на решения. А в клиничната практика се взимат много важни решения. Ние всеки ден, например, оценяваме един пациент доколко е рисков за себе си, за околните. Има ли, няма ли психотичен процес, депресия, нещо, риск за самоубийство. Това са едни важни въпроси, които ние на базата на Х, Y, Z ги взимаме тези решения. Този човек има риск, няма риск. Но то е човешко решение. Тоест има място за грешка. Дори да беше перфектен логик един специалист, пак това е човек. Има нужда от кафе, има нужда от това да спи. Не знам дали говорихме за сън днеска. Ако не следващия път. Може да се измори, може да вземе грешно и решение по този начин. Технологиите, без да имат нуждата да се концентрират 24 часа, да спят и така нататък, могат да комплементират това нещо. Не да го заместят, не да изградят зависимост, ние да отдадем нашата преценка изцяло на компютъра. Компютър каза, че този човек е наред, значи е наред. Готово. Следващия. Но да помогнат да видим тези неща, които ние не можем да видим. Наистина, дори на този етап има вече компютри, които се обучават сами себе си да могат да разпознават, например, рак на млечната жлеза. Само по изобразителни с изобразителни изследвания. Вкарват се в базата данни и те се самонаучават. Доста... На тебе примерът ти е, мисъл, да, това, което каза и преди маничко, за образна диагностика, съответно да можеш да имаш сходен пример като при образната диагностика, като примерно ти да получаваш някакъв сет от препоръки, грубо казано, за типа патология, която можеш да наблюдаш в някакво поведение или в някакви признаци и така нататък. И съответно вече ти да имаш допълнително бидейки на тренирано лице, нали, той и човешкия импут, така че да постигнете заедно до по-добро решение. Тоест някакъв мърджер между изкуствен интелект или там каквото искаш да го наречеш, нали, прочее, машин лърнинг, нали, и съответно едно на тренирано лице, което може да каже, да, очевидно човека в момента не се разпада, съответно не е това нещо, което ти ми препоръчваш, а по-скоро е другото нещо. Да, то е точно това нещо и то е нещо, което ти много добре олицетвори преди малко, когато зададе този контрафактуален въпрос преди малко за технологията, ако ти беше преди 60-те години. Дали, този бях задник, искаш да кажеш? В този момент, да. Но да си задник е най-важната част в научния процес, в научната мисъл. Така че всъщност си критичен и рационален. Това е краегълния камък. Това ще я да кажа. Нашата професия би трябвало да е това, 24/7. Но като хора
понякога това нещо ни изневерява поради една или друга причина. Спираме да бъдем критични сами към себе си, не разглеждаме всички хипотези, всички възможни диагнози. Тук се включва едно компютърче, което, например, може само да предложи. Да каже, абе, пич, гледам, че нещо не си доспал. Кой знае какво си правил пак с нощи, сигурно как беше тройка с какво? Две жени и един мъж, нали така беше? Така. Замисля ли си, че тук проблема може да е Хикс? Разпада се човека, просто не може повече. Да. Окей, okay. Т.е. мърджера между технологии и съответно някакъв специалист потенциално би довело до по-добри резултати. Потенциално, да. Супер, супер. Продължаваме напред. Малко не със сън, ще ме извиняваш. Имам прекалено много сън, но все пак нали, трябва да даваме някаква заявка за разнообразие. В никакъв случай тя не представлява реалния живот, в който нали, желанието на нашата публика иска нали, така нататък. По-скоро. Как да повлияе на невропластичността си след детска възраст? Посъветвайте ни за инструменти, за да махаме и добавяне на патърни на поведение. Не дай, че ме разсмиваш и ще умре, ясно. Дай ми... Как бе? Как да сме невропластични? Как, нали, сеш се? Смисъл... Какво трябва да учим езици или да смятаме математика или да гледаме филми или какво се учва? Да. Невропластичност, искаме или не искаме, има. Mm-hmm. Тя е налична. Ние как да я подобряваме, означава в каква посока да я тласнем. Нали, това, какво правим от живота си като начин на живот, какво правим през деня, така структурира и определя функционирането на нашия мозък. Това е. Да поддържаме пластичност означава да не влизаме в онези модели, ще ги нарека ригидни, в които примерно всичко възприемаме като опасност. Тогава спират процесите на учене, реално не използваме пластичността. С времето това се хронифицира и човек се превръща в една проста машинка, нали? Даже не и самообучаваща се машинка. Тоест, учене, то е малко клише ще прозвучи, но не толкова знание и информация, нали, там с битове и така, а най-различни способности. Нали, има едни прекрасни, даже вие сте публикували това за събитието, една статия за невродегенеративна изследвания, една немска клиника, в която се показва, че примерно нон-стоп учене на танци, в сравнение само с един прост фитнес, нали, две групи на 65 изследване, всъщност обръща ейджинга. Танците са много по-добри от чисто на еднообразните, стереотипни физически упражнения, каквито са фитнес. Тоест, бих казал така, разнообразие. Нали, двигателна движение, нали, една от или спортуване и така нататък. Въпросът е, че за всеки човек има определен вид двигателна активност. Нали, някои предпочитат фитнеса. Но за предпочитане е разнообразието и ученето на способности, независимо какво правим, да има едно изследователско отношение към всичко, което правим, включително и мирене на чинии. Аз съм много пластичен между това, ако е смиене на чинии. Може да го дадем на работа. Да го правим. Еми, добре хора, вижте, предлагам да заходим към един последен въпрос, като за финал, тъй като вече сме само към 11:10, а може би някакви хора искат да са калорийно пластични. Коя е най-голямата ви изненада като лекар? Кой пациент чупи всички ваши прогнози? И тук това е по-скоро въпрос, отворен към всеки един от вас. Не конкретно само и пациент, за да разшириме съответно потенциално въпроса и към него. Нали, мисъл, кой с когото сте работили потенциално чупи вашата концепция за възстановяване, за реакция на лечението и така нататък? Кой ще се метне първи? Аз набързичко да разкажа един случай. Имах един клиент, който дойде и казва, или пак трябва да разказвам всичко. Викам, не дай да разказваш нищо. Започнахме, нали, прости тренинги, с които да увеличим капацитета на нервната система. Простичко и да е подготвим за промени. На петата сесия дойде и каза, ами аз май си реших проблема. Викам, страхотно. Без да го разказвам. Тоест, винаги ме е впечатлявало това,
способността на човек да намира сам решение. И нашата основна задача е била винаги тази. Не да предлагаме готови решения. И често съм казал, сигурен съм, нали, че ще се оправят нещата, ма по какъв начин не знам, но съм любопитен да разбера. Тоест, този подход винаги е върши много повече работа. Човек, намирайки сам собственото си решение в живота. Момчета? За мен е един пациент, който ми преобърна представите с съществуващата си диагноза, ми преобърна представите за несъществуващата така. Има една диагноза, която е много популярна пак от филми и така книги, която е Multiple Personality Disorder, разстройството с така множествена самоличност. Което днеска много лоши новини носа, но и това не е истинско нещо. Това не е нещо, което реално съществува. Това е общо взето misconception. И въпреки, че това нещо е така, има едно друго разстройство, което е доста по-съществуващо. Биполярното афективно разстройство, с което също, предполагам, хората са чували. Все пак кратко описание. Биполярното разстройство е едно разстройство, където протича с две фази. Едната е депресия, когато човека в биологичния смисъл на заболяването депресия е човек, който при когото като влезеш, той има една тегобина във въздух. Той човек му е тежко въобще да мига, да се движи, за разговаряне дори не говорим. Този човек е до степен депресиран, до която отказва прием на храна и течности. Нищо, че застрашава живота му. От друга страна има друга фаза – мания. В манията този човек постоянно ще чука на вратата, постоянно ще ти говори нещо, обикновено с темпото от 300 думи в минута, нещо така доста сериозно, ще изяде всичко, което види пред себе си, нищо, че повече не може да побере, чисто физически. И тези две фази се редуват. Когато въпросният пациент, който имах, се редуваха до такава степен, че наистина се касаеше за едно от двама различни хора, просто тръгва си вечерта от клиниката, виждаш един човек, който е примерно не желая да говори, плачлив е, нищо не му се прави, не може да се вдигне от легото, и на другия ден е човек, който просто е като сянка подир тебе. И ходи, не може да се контролира, скъсява дистанция, известни неприлични жестове и така нататък, но това е извън контрола на импулсите си, не той като болестен процес, не като характер вечерта. И тогава си дадох сметка за това някои заболявания, които хората ги знаят, но не знаят как изглеждат наистина, колко инвалидизиращи могат да бъдат, тъй като това са мъчително преживявани състояния. От друга страна се популяризират някои състояния, които не съществуват и се представят под светлина, която не винаги е толкова ласкава, тъй като има така и тенденция в днешни времена към лекуването. Абсолютно оздравяване. Абсолютно оздравяване. В момента има поддържаща терапия и се надяваме да няма рецидив. Защото са тежки рецидивите. Но самия факт, че закрепихме за месеците, за които закрепихме в момента този човек да е още в ремисия, да е добре, нищо по-малко от чудо. Смисъл тук, знам, че нямаме вече толкова много време, но смисъл, как изглежда ремисия при биполярно разстройство? Смисъл, може ли да се окажеш с тъпата част на биполярното разстройство? Бе. Дефинирай тъпата част на биполярното разстройство. Без тези колебания в настроението. Така изглежда ремисията. Ага. Човек отново има контрол над импулсите си, а не те над него. Така, от ден на ден има регулярност в настроението. Възстановяване на сън и апетит също е много важно. Тоест, те са по закон разстроени там. Самото мятане между тези състояния съответно е също нещо, което води до нестабилност. Така ли? Смисъл, когато не си този, който скъсява дистанцията толкова много и така нататък, или не си този, който нали, бълва 300 думи в минута и проче, самия факт, че не скачаш между тези две несъстояния, също ти помага да имаш по-стабилен живот. Точно така. Тук съня е най-хубавия пример, особено за мания. Съня, манията, един от симптомите е точно скъсената необходимост от сън. Тези пациенти спят по 2-3 часа, даже много често не спят цял нощ, въобще не им лечи на другия ден. Същевременно обаче липсата на сън има мания индуциращи ефекти. Тоест, ако един човек, който още не е в мания, но е предразположен към това нещо, по някаква причина си скъси съня, това може да отключи мания. Някакъв фидбек получава. Точно, положителна обратна връзка. Абсолютно. Jesus. Не те стреснах, надявам се. Да, ще гледам да спя. Моля те. От сега ви казвам, няма никакъв шанс. За момент се изкуших да кажа, че много труден въпрос и не мога да
говори, така, ти имам правя това удоволствие. Ага. Но няма да мога да... Добре. Няма да мога, ти имам правя това удоволствие накрая. Ами, значи, моят отговор по-скоро е група от пациенти. Според мен това е такъв по-скоро лекарски проблем. Тези, които най-много са ме впечатлили като пациенти, които преобръщат, може би, 2-3 пъти годишно така, живота ми поне за известно време, тези, които се проваляме. Така, наистина, грубо казано, имам около 300 операции годишно. Но има един-двама или понякога има и серия, например, трима в една година, където нещо се прецаква. Най-често е нещо много извън операцията, т.е. ние се занимаваме с мозъка. Например, вчера имахме такава драма. Пациент получи инфаркт. Т.е. инфаркт на миокарда, който е млад пациент, абсолютно извън всякаква логика. Ние му оперираме главата, той се събужда идеално и изведнъж получава инфаркт. И това е много травмиращо и се случва наистина няколко пъти годишно. И след това човек си ги спомня провалите, които са такива малко като шамари от съдбата, многократно нощем, сутрин. Успехите, които, например, имаш 100 пъти повече успехи, те минават е така като нещо нормално. Но един да се прецака. И това после оставя грандиозни белези. И тези пациенти, които от годините имам провали, са останали като така, нещо, което не мога да преодолея. Така че това променя. Може би е част от философията на човека, като той в алпинизма е така, например. Качваш някакви върхове, изведнъж паднеш от един връх и може да е фатално. Той със специално мнение за алпинизма съм ще отбележа. Така че това е. Надявам се, че положително. Добре, момчета, това беше ужасно интересно за мен. Може би се личи от факта, че продължихме само 50 минути над отдаденото ни време за днескашното ни събитие. Беше ни много интересно и с Иван, с теб. С вас двамата ми беше супер. Благодаря, че присъствахте на днескашното ни събитие. Много се надявам да имам опцията отново да направя с вас евентуално някой подкаст или нещо друго подобно. И освен хора, да плани аплодисменти за нашите гости днес. Благодаря.